утро, 5.55 е. Денят започва. Прекрасен ден, той ви пожелавам аз, Христина Христова, както и целият ни екип. Симеон Иванов, Боряна Черганова, Моника Симеонова и Павлета Терзийска. Редактор на ефира днес е Маргарита Иванова. Ето малка част от нещата, които сме ви подготвили. 100 дни война, Украина все така се бори за себе си и за Европа. Какво прави международната общност? А България? Възможности и решения в отбраната ни. Тук ще бъде заместник министър на отбраната Йордан Божилов. И Хасан Адемов ще ни гостува днес и като бивш социален министър, и като депутат от опозицията сега. Ще чуем неговата гледна точка за политиката в социалната сфера, за кризите и начина за тяхното овладяване. Журналистиката загуби едно от най-прекрасните и обичаните си лица. Професионалист, от който всички сме се учили. Човек за пример, ментор за мнозина. Отиде си Нери Терзиева. Ще говорим за нея в сегашно време, защото тя винаги ще е тук, с школата от журналисти, която създаде. И още, какво сега ще ни каже Симеон? Добро утро. Добро утро, Христина. Подготвили сме се да покрием още редица важни теми. След броени минути ще говорим за делото в Щатите, превърнало се в истинска сензация. Но по-важното, продължаваме с тема, която обещахме да следим до нейното разрешаване. Става дума именно за градушките и последиците от тях. В студиото ни гости ще бъдат представители на отговорните институции, а на преките си линии ще включим протестиращите с техните искания. Ще търсим отговори, да се надяваме, че ще ги получим. И още, Нестимир Ананиев от Продължаваме промяната ще бъде също гост в студиото ни. С него ще коментираме ситуацията с украинските бежанци. Отново ще бъде интересно, уважаеми зрители, така че за да бъдете информирани, останете с нас. Или бъдете онлайн с нас на Facebook страницата на Деня започва или на start@bnt.bg. Какво е в новините, Боряна? Добро утро! Хриси, добро утро! Добро утро, Симо, и на теб. Днес следим, разбира се, това, което се случва и в Денят започва, защото новините идват и от предаването. Иначе следим 100 дни война в Украина. 20% от територията на Украина е под руски контрол. Това е заявил Володимир Зеленски. Иначе в Америка отново имаме стрелба. Този път на погребение, а пък в Великобритания. Кралица Елизабет продължава да участва в празненствата, 4-дневните празненства по повод 70 годишният юбилей. Подробностите са в новините. 70 години от възкачването на престол. От възкачването, разбира се. Разбира се, всички знаем новото възраст. Да, абсолютен рекорд. Какво в спорта, Моника? Добро утро! Добро утро! България има нови поводи за радост и гордост. На Европейското първенство по вдигане на тежести късно с нощи страната ни завоюва две нови сребърни отличия. Първо при дамите, спечели го Мария Магдалена Кирева и Карлос Насар. Разбира се, следим и изявите на националният ни отбор по футбол. Вчера момчетата на Ясен Петров започнаха участието си в турнира на Лигата на нациите с равенство 1-1 с Северна Македония в Разград, но малко повече подробности в спорта по-късно. Благодаря ти. Какво ще бъде времето в петък? Павлета, добро утро. Добро утро. И днес и през почивните дни времето ще става все по-горещо. В неделя максимални температури между 30 и 35 градуса. А какви ще бъдат температурите в днешния ден, вижте сега в прогнозата. Здравейте! И днес по-голямата част от страната ще бъде горещо с максимални температури между 28 и 34 градуса. Ще преобладава слънчево време, но не са изключени и локални следобедни превалявания. По-прохладно ще се задържи по морския бряг. Температурите там ще са между 24 и 27 градуса. След обяд главно по северното крайбрежие ще превали. Ще духа умерен североизточен вятър. Температурата на морската вода е между 20 и 22 градуса, а вълнението на море ще бъде слабо. Слънчево време и в планините. През втората половина на деня ще се развива купеста облачност и на места ще превали и прегръми. Ще духа умерен североизточен вятър. През почивните дни в почти цялата страна, с изключение на Черноморието, ще бъде горещо. Превалявания ще има утре, главно в планинските райони, а в неделя на повече места в страната. По-интензивни валежи и силни гръмотевични бури предстоят в началото на новата седмица, когато и температурите ще се понижат. Такава е прогнозата за времето. Следват новините с Боряна Черганова. Журналистиката с човешко лице. Думи за Нери Терзиева.
Продължават боевете за ключови градове в Украйна. Как помагаме? В студиото заместник-министърът на отбраната Йордан Божилов. Как властта се справя с кризите? Гост – депутатът и бивш социален министър Хасан Адемов. Ще подпомогне ли държавата стопаните, чиято продукция е унищожена от градушки? Добро утро! Здравейте на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания, след като разбрахме от Боряна и основните акценти в новините по света у нас. Разбира се, в движение ще следим развитието по тях. Нещото, което обаче ще акцентираме в днешното ни предаване, е отново войната в Украйна. Равносметката 100 дни след нея, десетки хиляди жертви, сред тях и много деца, изравнени са земята градове и последствията, които засяга целия свят. Кратката равносметка на тези 100 дни – война между Русия и Украйна. Това е това. Русия твърди, че освобождава Украйна. Украйна защитава суверенната си територия. Европа и светът се върнаха в едни от най-мрачните периоди на Стария континент. Период, който мнозина си пожелаваха никога да не се повтори. Има ли победители? Как и кога ще свърши войната? Отговорите следват. Реших да бъде проведена специална военна операция. Днес Русия започна инвазия в Украйна. Путин започна война срещу Украйна и срещу целия демократичен свят. 100 дни сирени, грохот на оръжие, танкови колони, смърт. Близо 14 милиона украинци напуснали родината и родните си места. В ранните часове на 24 февруари Русия нахлу в Украйна, по суша, въздух и вода. Атаката беше не само срещу Донбас, част от който са самопровъзгласилите се проруски Луганска и Донецка народни републики, но и срещу цяла Украйна. Военни колони тръгнаха към столицата Киев. Херсон беше първият и дълго време единственият град, превзет от руснаците. В началото на март започна обсадата на Мариупол, стратегическо пристанище на Азовско море. Битката за града беше наречена сърцето на войната. На 9 март при руска атака беше поразен родилният дом в града. Според Кремъл, сградата е използвана не само от редовната украинска армия, но и от полка Азов, военно формирование, което Москва определя като неонацистко. Нещо, което членовете му отричат. Без ток, без вода и храна, без медикаменти. След няколко седмици от Мариупол, процъфтяващ град с около 400 000 души население преди войната, не е останало почти нищо. Голяма част от жителите на града успяват да се евакуират. В Азовстал, металургичният комбинат в града, се укриват няколко хиляди цивилни военни и удържат руските атаки повече от 2 месеца. Последният защитник на Мариупол се предава на 20 май. Според анализатори, защитата на пристанищния град е променила хода на войната. Намеренията на руснаците за блицкриг в Украйна не се осъществиха. Украинската армия, заедно с хиляди доброволци, включително и от чужбина, показаха изненадващи умения. Въпреки че в първите дни на войната, руснаците многократно превъзхождат украинците и като численост, и като въоръжение. Тежки логистични проблеми, неподготвени кадри, лоша стратегия попречиха на похода към Киев, на смятаната за една от най-силните армии. Украинците показаха завиден боен дух, дисциплина и готовност да защитават родината си, с цената на всичко. Милиони украинци, предимно жени и деца, избягаха от бомбите и потърсиха убежище в Полша, Словакия, Румъния, Молдова, България и цяла Европа. Не знам къде отивам. Бягам, защото искам детето ми да оцелее. Дойдоха руснаци, руски войници. Те убиват деца, взривяват училища, детски градини. Искам да живея в Украйна, но не мога, защото те унищожават всичко. Реакциите в Русия. Първоначално руснаците по-скоро застанаха зад решението на Кремъл за нахлуването в Украйна, дори и само от страх. В средата на март обаче, журналистката от Първи канал Марина Овсянникова прекъсна ефира на централната емисия с призив войната да спре и каза, че от екрана се води пропаганда. Заплашва е затвор между 5 и 15 години. Междувременно Киев печелеше не само на бойното поле, но и на терена на дипломацията. Президентът Володимир Зеленски превърна среднощните си обръщения в традиция. Участва в заседанията на парламентите на стотици държави и организации. Среща се с президенти, премиери, военни министри. Ау.
А Русия продължи да убеждава света, че извършва демилитаризация и денацификация на Украйна, че я освобождава. Хиляди чужди компании прекратиха бизнеса си в страната. Европейския съюз, Съединените щати, Канада приеха санкции срещу Кремъл. На 1 април светът научи за Буча. В градчето на около 30 км от Киев са открити масови гробове и най-малко 1000 тела на цивилни граждани, сред тях и деца. Според украинските власти са убити от руски военни. Според Москва, кадрите от Буча са инсценировка и фалшива новина и поредният опит на колективния Запад да дискредитира Русия. А руските бомби и ракети продължават да падат в Украина. I hope that my wife... Надявам се, че жена ми е починала бързо. Надявам се, че сега е в рая и че всичко в живота й е прекрасно. На 44-тия ден от войната, при ракетна атака на гарата в Краматорск, са убити 57 души, над 100 са ранени. Според Киев, между 1000 и 4000 цивилни, главно жени и деца, са били на гарата в момента на нападението, за да се евакуират. Според Москва, ракетата е стреляна от украинска територия. На 54-тия ден от войната Русия обяви втора фаза. Изтегли се от околностите на Киев и централната част на Украйна и заяви, че ще се концентрира върху освобождаването на Донбас. В отговор на поредните икономически санкции Русия обяви списък с неприятелски държави и заяви, че иска газът да й се плаща в рубли. Украйна продължи да получава подкрепа под формата на оръжие и пари. Зад Киев застана със звезди от популярни личности. Украйна направи и първата стъпка към членство в Европейския съюз. Получи въпросника, който дава началото на процеса. Готови сме да бъдем с вас денонощно и да ви подкрепим в попълването на този въпросник. Знаем много един за друг, защото сме работили заедно през последните години. Затова, скъпи Володимир, ви давам това. Икономическата хватка на Запада срещу Русия продължава да се затяга. Шестият пакет санкции на Европейския съюз срещу Кремъл вече е факт. Той включва ембарго за руския петрол. До края на тази година Европейския съюз ще купува 90% по-малко от руското черно злато. От SWIFT системата са изключени поредните големи банки. Въпреки всичко това, руската икономика държи стабилни показатели. А войната продължава. Русия напредва бавно, но сигурно и е все по-изолирана на международната сцена. Украйна се опитва да защити територията си и настоява, че води битка за целия цивилизован свят. 100 дни след началото на войната, кога ще е краят, за сега не е ясно. За да вкараме всичко изговорено, казано и видяно, уважаеми зрители, в контекст, е редно да кажем, че по последни данни окупираните територии на Украйна се равняват приблизително на 120 000 квадратни километра. За сравнение, територията на България е около 111 000 квадратни километра. Казваме това, защото в последните дни интензивно се говореше за отстъпки от украинска страна. Нещо подобно каза дори един от титаните на международната политика Хенри Кисинджер. Но 120 000 км територия е ужасно много. Това се равнява приблизително на цяла Южна Германия. Това е съвместната територия на Австрия или на Швейцария, да кажем, или на бивша Чехословакия. Така че много добре разбираме защо особено остра реакция срещнаха тези предложения от украинските ръководители. Недопустимо е, освен това, говорим за доста плодородни територии, освен че са много големи по своя размер. На територията и на фона на украинската територия те изглеждат малки, просто защото държавата е огромна. Но при всички положения е важно да се отбележи за колко много територия наистина става дума. Да не говорим, че тук е и морален казус наистина. И условията, при които се водиха преговорите, условията, при които те първо ще се водят мирни преговори, наистина са под голяма въпросителна. Защото не може по време на военни действия, без никакви отстъпки от страната агресор в случая, да говорим за това, че може да се стигне бързо до мирен изход. И всъщност, може ли и какво прави международната общност, за това ще говорим и днес в предаването с заместник министъра на отбраната Йордан Божилов, от гледна точка и на нашата страна, разбира се. Но тази война има и друг много важен акцент и то е хилядите, всъщност не знаем точно колко, бежанци, които тръгнаха из Европа, за да търсят спасение.
Говорим за данни в рамките на около 6 милиона. В нас те са над 110 хиляди. Може би много от тях, разбираме, започнаха отново да напускат страната ни. Но пък, както вчера отбелязахме в предаването ни с Райна Манджукова от Центъра на бесарабските българи, има и много украински граждани, които са влезли в нас с български паспорти. Тоест става дума за бесарабските българи. Но, уважаеми зрители, да се надяваме, че войната скоро ще приключи. Доколко е възможно това, никой не може да ни каже. Самите ние не знаем кога и как ще се види изходът на войната. За съжаление, така и то в политическата стрелка се включиха и вчера опозиция и управляващи с искане на оставката на Калина Константинова и слушане в парламента. Все неща, които ще коментираме малко по-късно в предаването. Сега, нека да излезем малко от този конфликт и от тази сага, за да преминем в една друга, която имаше много заряд, много различен обаче заряд. В крайна сметка се сложи край. Става дума за съдебната сага, която се разиграва в щатите. Тя бе излъчвана на живо и прикова вниманието буквално на целия свят. Амбър Хърт срещу Джони Деп, актьорите. Какви са изводите обаче? Какво важно произведе целия казус? Ще коментираме сега с журналистката Николета Моралес. Здравейте и добро утро. Здравейте, добро утро. Госпожо Моралес, някои побързаха да обявят резултата от делото като победа върху кенсел културата, културата на отричане. Така ли е наистина и какво обославя победата на Джони Деп като такава? Ами, за съжаление, победата в този случай на Джони Деп е доста раздвоен случито в Америката, и като от една страна се вижда като краят на мито движението или аз също, което защитава правата на жените. А от друга страна се вижда като победа от мъжката гледна точка на тези мъже, които не са имали възможност да изявят своя глас, тъй като до сега се смяташе, че жените имат, така да се каже, правото да печелят и повече на тях се вярваше. Но доста жени, така Холивуд е разклатан това, което се случва, тъй като от една страна променя, абсолютно променя това как се виждат за момента насилието върху жените и дали някои жени ще имат възможността да кажат това, върху което, това, което им се случва заради това, че се плашат от самият край на този случай. В крайна сметка, след толкова много обиди един към друг, с толкова много обвинения, след толкова много неща, които чуха един за друг и от други хора, някой излиза ли от тях двамата чист от цялата тази ситуация? Въпреки, че знаем, че лоша реклама няма. Ами, и двамата не са чисти. Смята се, че и двамата са виновни в този случай. И за това все пак и Ембър спечели 2 милиона долара в този случай, въпреки, че не беше 100 милиона, както тя желаеше. И двамата не са чисти, но тук самият дебат не е върху това кой е виновен и кой не. По-скоро върху това, което ще се случи в бъдеще за мито движението, както и за първият аменмент за правата на свободната реч и как това ще има ефект в бъдеще, тъй като това е доста исторически момент. Самото печелене на Джони Деп е доста историческо и се смята, че причина за това да бъде толкова успешно е социалната мрежа, тъй като те имаше билиони, така да каже, хештег победа за Джони Деп, и имаше поне билиони хора, които го подкрепяха, и това също е историческо, тъй като се смята, че социалната мрежа беше главна въвеждаща роля в победата на Джони Деп, отколкото съдията, така и журитата, а по-скоро социалната мрежа и това, че беше публично изявено и телевизирано в целия свят. Да, на показ беше всичко. И по телевизията, в социалните мрежи, и затова за мнозина изглеждаше малко режисирано, като филм, изиграна добре роля от едната и от другата страна. И говорейки за филм, какво ще стане с филмовите им кариери? Разбрахме, че и двамата имат сериозни проблеми с предвидени снимки или с вече заснети проекти, които не могат да бъдат излъчени. Ами смята се, че това ще ефектира върху тяхната кариера, тъй като все пак това не беше доста добър имидж и за двамата. Целта на Джони Деп се смята, че беше да оркестрира, както каза до сега, целият този филм, за да изглежда той добрият герой в целият този случай. А Ембър изглежда като
чудовището, както я наричат в повече случаи, което лъже и иска да, да затрие Джони Деп, докато самата истина е, която се губи в това дело и хората, и медиите, адвокатите говорят, поне адвокатката на Амбър Хърд говори за това, че истината се губи тук и че не се гледа истината, а по-скоро се гледа оркестрираният филм, който се режисира пред целия свят да гледа това, което се случва и обсебването от цялата култура на известните и може би това, че по някакъв начин ние обикновените хора, които тези, които от нас имат такива случаи, подобни случаи, виждат себе си по някакъв начин в това дело и тези, които са жертви на домашно насилие, за съжаление са уплашени след това, което видяха и начин по който свърши делото. Така че не съм сигурна, че този оркестриран филм е с добър край. Точно така. Благодаря ти, Николета, за това включване и обобщение. Всъщност, да, извън шоуто, извън телевизията и телевизионния процес, както го нарекоха, темата е изключително важна и постави отново на дневен ред темата за домашното насилие и онова, което се случва в Холивуд в частност. Така че наистина и за това и ние поставяме тази тема в нашето предаване. Ще видим от тук нататък дали отново ще заговорим за тях двамата по-скоро в тяхната битност на и кариери на артисти или от тук нататък вече това петно ще си остане завинаги върху тях. Времето с певеца Терзийска. Добро утро! Предимно слънчево и все по-горещо време ни очаква. През почивните дни вятърът ще се ориентира от запад-северозапад и ще се усили до умерен. Още ще се затопли и максималните температури ще са между 30 и 35 градуса. В следобедните часове ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност, като утре само на отделни места, главно в планинските райони, ще превали и прегърми, а в неделя краткотрайни валежи, придружени от грамотевици, ще има на повече места в страната. В началото на новата седмица вятърът ще стане от север, в последствие от северо-исток. В сутрешните часове ще бъде предимно слънчево, а в следобедните с развитие на купеста и купесто-дъждовна облачност. Ще има и краткотрайни валежи и грамотевици на повече места в понеделник. Температурите бавно ще започнат да се понижават. Но и днес ще са все още доста високи. Следобед ще са между 29 и 34 градуса, в София 28, а тази сутрин към 6 часа в столицата температурата е 14 градуса, в Добрич 14, най-топло е в Оряхово 22 градуса. Денят ще започне и с предимно слънчево време, но по-късно ще се развива купеста облачност и на места ще превали и прегърми. Ще духа слаб в източните райони до умерен североизточен вятър. По-прохладно ще се задържи по Черноморието. Максималните температури там ще са между 24 и 27 градуса. Виждате температурата на морската вода. След обяд, главно по северното крайбрежие, ще се развива купеста облачност и ще превали, ще духа умерен североизточен вятър. А температурата на морската вода е от 20 градуса на север до 21-22 градуса. По южното крайбрежие вълнението на морето ще бъде слабо. Да погледнем сега и времето в планините. Днес там слънчево време, но през втората половина на деня ще се развива купеста облачност и на места ще превали и прегърми. Ще духа умерен североизточен вятър, температурите слабо ще се повишат и максималните в курортите ще са между 15 и 26 градуса. А ето сега и очакваните максимални температури през почивните дни, съответно на 1200 и 2000 метра надморска височина. Слабо повишение се очаква в неделя. Такава е прогнозата за времето. Следват спортните новини. Здравейте отново, уважаеми зрители и добро утро. Останете с нас до 9, за да бъдете информирани. А ето само част от акцентите в предаването ни днес. Вече 100 дни продължава безумната война в Украйна. Тя премина през няколко фази, промени се хода на руското настъпление, а изгледите за мир
сякаш ги няма. Западът продължава да въоръжава Украйна, която е в отбранителна позиция. И едва ли някой може прецизно да прогнозира как ще се развие тази война. Специален гост по темата в минутите след 8:30 ще бъде заместник министърът на отбраната Йордан Божилов. Както обещахме, продължаваме да следим темата с градушките, пораженията от тях и най-вече обезщетенията за всички земеделци, чиято продукция е унищожена. В минутите след 7 очаквайте пряко включване от протеста на засегнатите земеделци в Пловдивско, както и участие в студиото на Георги Динев, заместник изпълнителен директор на Държавен фонд Земеделие, както и Николай Маринов, директор на дирекция Земеделие. Ще говорим и за новината, която разтърши цяла България вчера. В минутите след 8 ще си спомним за Нери Терзиева, легендарната журналистка, която внезапно си отиде на вчерашния ден. Коментарите и посланията от вчера са красноречиви и показват огромния отпечатък, който тя оставя в живота на всички, които са имали шанса да бъдат близко до нея. Съболезнования на близките на Нери Терзиева. Ще говорим обаче още за политика и за важните решения. Настимир Ананиев и Хасан Адемов ще бъдат в студиото ни. С тях ще говорим за социална политика, както и за ситуацията с украинските бежанци. Но преди всичко това, да отидем към Обединеното кралство. Там има чествания и има съвсем специален повод за тях. От Лондон до Фолклендските острови Великобритания празнува, защото кралица Елизабет II отбеляза своята 70-та годишнина на трона. 96-годишната Елизабет е най-дълго управляващия монарх в света, а и безспорно човек с изключително богата и наситена с интересни събития биография. Вижте някои от най-знаковите моменти в живота на кралицата. Обичана от едни и мразена от други. Британската кралица се възкачва на престола почти случайно, след като чичо и Едуард абдикира от трона, а баща и Джордж VI умира преждевременно. 25-годишната тогава все още принцеса Елизабет е в Кения с съпруга си Филип, когато научава, че е станала кралица. Новината й съобщава именно Филип, който през следващите няколко десетилетия е нейната най-голяма опора. 70 години на трона, 95 години живот, близо 300 визити в повече от 100 държави, милиони поданици и 10 правнучета. Много са числата, които могат да опишат биографията на кралицата, но коя е тя самата? За 70-летие на трона, Елизабет II нито веднъж не изневери на стила си, винаги обрана, винаги сдържана. Дори в най-тежките моменти, като смъртта на принцеса Даяна през 90-те, а също и преди година, когато загуби съпруга си принц Филип. Не разкри и какво мисли нито за решението на принц Хари да се откаже от кралските си ангажименти, нито за скандала с сина й, принц Андрю. Мисля, че през целия си живот тя полага огромни усилия да се посвети на ролята, която й е отредена. Движена е от идеята за дълг, за чест и отговорност. Даде обещание никога да не абдикира и го спазва, макар мнозина да очакваха много по-рано да се оттегли от престола и да бъде наследена от принц Чарлз. Каква ще бъде Елизабет на трона, става ясно още преди първото й обращение към поданиците. Годината е 1947, а тя току-що е навършила 21 години. I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and to the service of our great imperial family. В света на политиката тя е непреходна фигура, с която всички мечтаят да се срещнат. По време на 70-годишното си управление Елизабет II има 14 министър-председатели. Първия, Уинстън Чърчил, е роден през 1874 година, а настоящия, Борис Джонсън, през 1964. Фактът, че не си позволява да изразява публично мнението си по нито един наболял въпрос, е нейна лична политика на неутралитет, но и начин да не засегне никого. В момента, в който изразиш мнение, настройваш едни или други хора срещу себе си. Да запазиш мълчание не е проява на слабост, напротив. Това е тайната на истинското политическо дълголетие в нейния случай и проява на много воля. Her Royal Highness wore a diamond tiara and necklace and the garter ribbon. От възкачването си на трона през 52-а година, кралица Елизабет II е неизменна част от поддържането на специалните отношения между Великобритания и Съединените щати. От Хари Труман до Джо Байдън. 10 са американските президенти, с които тя се среща. Най-запомняща се обаче, но заради грубото нарушаване на протокола, остава визитата на Доналд Тръмп. Ok,
Среща се с най-значимите личности на 20 и 21 век, а знаменитостите, които имат честа да се запознаят с нея, от Мерилин Монро до Лейди Гага. През последните години тя все по-рядко поема публични ангажименти. Може да бъде забелязана единствено на църква, а вместо това я представляват членовете на кралското семейство, престолонаследникът принц Чарлз, принц Уилям и съпругата му Катрин. Харесва ездата и има над 25 коня. Не е тайна, че обича да ловува, а също и да шофира. Не е тайна и че не обича да носи короната си и го прави единствено за изключително тържествени поводи. Кралица Елизабет носи същата, която имал баща и крал Джордж VI. Това, което тя разкрива, е, че царската корона е тежка, и то буквално. Някога казва: не можеш да погледнеш надолу, за да прочетеш речта си. Вместо това трябва да си вдигнеш листата високо. В противен случай можеш да си счупиш врата. По време на управлението си Елизабет II успя да върне доверието към монархията. И ако през 2001 един на всеки трима британци желаеше абдикацията й, то скорошно проучване показа, че днес по-малко от 20% не подкрепят монархията. Да, тежка царската корона на Глаземо, който я носи. Очевидно, монархията не е демоден, нали така, не, истина? Изобщо не е демоден, ако ме питаш мен. Особено една, как да кажа, романтична част от Европа е запазването на монархиите в някои от европейските държави и затова и приковават вниманието винаги със своя светски характер. Естествено, най-впечатляващи са кралските сватби. Но и след това. И не само, и като говорим за светският им живот, трябва да отбележим, че в Великобритания има специална професия, има хора, които отделят целия си професионален път на изучаването на етикета на кралското семейство и на всичко, което се случва в Бъкингамския дворец. От тези хора, например, разбираме не само как те избират облеклото си, какви са навиците им, каква е комуникацията между тях, какви са обичаите, но разбираме много интересни детайли. Един от тях е малкото случаи, в които Елизабет II е поклонила глава пред някого. Това се случва на шествието по случай погребението на Лейди Даяна. Тогава камерите буквално за броени секунди и то отдалече улавят как когато колата с шествието на Лейди Даяна минава пред кралицата, за секунди тя свежда глава. Това е абсолютен прецедент. Знаем тя, както ти каза, дори не може да й подадеш ръка преди тя да ти подаде, камо ли да се преклони пред някого. Точно така. Много рядко се случва това. Свързаните с посещенията, ритуали и етикети с нея са изключително много. Впрочем, има и много хора, които се занимават с това да четат по устните. И особено когато има тържества и кралското семейство е на балкона, е изключително интересно какво си говорят. И виждайки кадри именно и от различните чествания по повод възкачването на трона на Елизабет, вчера на балкона също беше много интересно. На балкона на Бъкингамския дворец. Да, ако вярваме именно на тези хора, които четат по устните. Имаше много интересни разменения и реплики между нея и малкия правнук Луи, който естествено впечатли със своята непринуденост, но и изключително много я разпитваше и я разпитвал за това, което се вижда. Тя се опитваше да го контролира доколкото е възможно, знаем с нейния авторитет. Но наистина около нея винаги има какво да се говори, за какво тя да каже. Между другото, нещото, което наистина направи впечатление и преди малко чухме и в репортажа, нейната особеност за това да запазва неутралитет. Преминала през толкова важни събития, световни, европейски събития. Сменила толкова американски точно президенти. Точно така. И въпреки това, въпреки че са я питали неведнъж от личен характер събития и от политически, тя отказва коментар и запазва своя неутралитет. Какви са и политическите правомощи? Също интересен въпрос. Има ли такива? Именно това, което засягаш, е част от причината тя винаги да запазва неутралитет. Трябва да отбележим, че ролята на короната в Великобритания е силно церемонна и формална към момента. Разбира се, никакви избори, няма нищо подобно. Там всичко се случва по поколенческа линия. Но също така трябва да отбележим, че тя има специални взаимоотношения с министър-председателя на Даунинг Стрит 10.
месец с министър-председателя на Великобритания. Може да свиква с него срещи, когато пожелае да имат изслушвания, но на практика няма никакво влияние върху законодателния процес или върху други важни решения, разбира се, представителни за цялата нация. И като говорим за политически аспект, няма как да отбележим и повече. Трябва да кажем, че тази институция, кралската, се явява допълнителен отдушник за обществото и отдушник на политическо напрежение. Много често хората могат да се уповават на нея в трудни и в кризисни времена. Явява се и допълнителна спойка и институция, която наистина може да и си има доверие в международното представителство на страната, така да се каже. Чухме в репортажа данни, имало е периоди, в които една трета от общественото мнение в Великобритания било негативно и е искало дали абдикация, дали отпадане на монархията. Въпреки това, задържава се е тази форма на церемониално и формално представителство от страна на кралското семейство. Много са кризите за тези 70 години, дори не можем да ги изредим. Една от тях, впрочем, е някъде около смъртта на Лейди Даяна. Тогава също има негативно мнение, но в последствие чухме, че към момента по-малко от 20% имат някакво негативно възприятие към институцията. И за да завършим тази тема, темата за абдикацията, мнозина изследователи смятат и твърдят, че Елизабет никога няма да абдикира. Това е по повод постоянните внушения, че тя трябва да предостъпи престола на своя син или на своя внук, дори Уилям. Но това тя никога няма да направи, обещала го е, именно защото начинът, по който се възкача на престола, е такъв. Нейният чичо абдикира. Така че за нея това е просто немислимо. И още един штрих, който ще следим очевидно в следващите дни, когато продължават и тържествата, как те ще се, в тях ще се включат и Хари и неговата съпруга Меган, които също са в Великобритания. Не ги видяхме на балкона на Бъкингамския дворец вчера, защото вече официално не са част от кралското семейство, но ще представят пред кралицата. Точно една годинка ще направи тяхната дъщеря, а Лилибет ще я представят на кралицата в тези тържества. За финал на темата, за да я затворим, вчера късно вечерта или в ранните часове на сутринта BBC съобщиха, че кралицата няма да се включи в днешните тържества, тъй като изпитва здравословен дискомфорт. Да, няма да я видим, за съжаление. Казахме вече, доста напреднала възраст, но въпреки това, след толкова много репетиции, бляскавостта на това събитие няма да се загуби със сигурност. 4 дена празненства все пак. Да, заслужава си. Добре, толкова по тази тема. Наистина, повече, разбира се, на нашия сайт и в новините по света и у нас ще следим как ще празнува Великобритания. Сега към нещо, което разбуни духовете. Поставихме го вчера в новините по света и у нас. Продължаваме го и днес като тема. Мъж, знаете, получи електронно направление за хирург, но системата отчете, че е изпратен на гинеколог. Куриозът е показателен за това как работи системата за електронни направления. И всъщност проблемът е много по-сериозен и масов, оказва се, защото от няколко дни вече не се приемат и хартиени направления. А пък това предизвика от своя страна големи проблеми. Лекари, поликлиники и специалисти се оказаха неподготвени и на практика не можаха да работят. Така пациентите бяха връщани или не можеха въобще да получат лекарска помощ. Вижте повече. Василка пътувала от Вакарелто, София, за да отиде на очен лекар. Взела електронно направление, но на регистратурата не могли да го изтеглят. Не мога да се регистрирам, мощната лекарка не може да ме прегледа. Можете ли да си платите? Не. Пенсията е минимална. Заболявания имам доста. Снахата на Василка прекарала цял час при личния си лекар, за да получи няколко електронни направления за изследвания за ТЕЛК. Кардиолог, невролог, ендокринолог, всичко е изписал шиносгъру, с кодове ми ги е дала, за да може евентуално да ги разчитат. Защото самата система каза, че още не може да влезат в самата система. Доктор Миндов втори ден не може да издаде пълния набор от електронни направления на пациентите си. Не може да се изпращат направления за високо специализирана дейност. Ехокардиография, на болнични не могат да се изпращат. Медикът разказва, че е сред клиентите на софтуерна компания, която не успяла да обнови програмата си до края на май. Това е софтуерен проблем, ние нищо не може да помогне. Единствено те знаят за проблема и чакаме решение. Това от една страна нарушава правата на гражданите, достъпа, от друга страна отключва агресия към лекарите и ние сме заплашени два дни от физически саморазправи. Депутати от Здравната комисия поискаха от здравния министър да разясни причините за проблема. Асена Сербезова отчете, че до 14 часа днес са издадени около 18 000 направления. Уверили е, че софтуерът на медиците бил актуализиран. Увериха ме от информационно
обслужване, че те работят активно с тази компания, за да отстранят множеството бъгове, които са установили и днес. Здравният министър отказа да отговори на въпросите на екипа ни. Професор Сербезова, защо се стига? Да добавя след това, което ви казах. А хората, които чакат и не могат да отидат на лекар? От фирмата доставчик на софтуер заявиха, че работят за отстраняването на всички проблеми. Уточниха, че днес под 10% от клиентите им са работили с необновен софтуер, а проблемът ескалирал, защото недоволните потребители са в правото си да проявяват претенции. И така, след като видяхме обобщението на Алеша Шаламанов, именно след този случай мъжа да получи електронно направление за хирург, но пък системата отчита, че е изпратен на гинеколог, поставяме, както казах, отново на тази тема днес и питаме. Всъщност, този случай показателен ли е как работи системата за електронни направления изобщо? На пряката ни линия сега е доктор Николай Христов, общо практикуващ лекар от Варна. Доктор Христов, здравейте, добро утро. Здравейте, малко лоша е връзката. Ние ви чуваме и ви виждаме добре. Надявам се, че след малко и вие. Та от 1 юни вече не се приемат хартийните направления. Какво се случи с системата и защо пак май сме неподготвени? Съжалявам, не ви чувам добре. Повторете, ако обичате. Казвам, какво се случва от 1 юни и защо системата се оказа неподготвена за това, че вече няма хартийни направления? Сега вече е малко по-добре. Да, здравейте. Това, че системата е неподготвена, не е изненада за нас. Тя винаги е била неподготвена при такива събития. Такива сцени и стъпления не са изненада за нас. Това съвсем не е най-тежкият случай през годините. Такъв беше проблема и миналата година горе-долу с въвеждането на електронните рецепти по здравна каса. Не по-малък беше проблема и преди 2 месеца, когато системата, здравна информационната система блокира и всички електронни рецепти по здравна каса, които издавахме, не се виждаха в аптеките. Споменахте информационно обслужване, обаче нека да изчистим този въпрос. Чисто технически, те свършиха ли си работата според вас или както казват, един от доставчиците на медицински софтуер не е обновил продукта на клиентите си и това е причина за този хаос? Вижте, винаги имало проблема си. Проблема беше някъде. Винаги е проблема в такива случаи в обмена на информация между здравна каса, информационно обслужване и нашите доставчици на софтуер. Късно зададени задания, късно направени апдейти. Значи първите актуализации на нашите програми почнаха да пристигат на 31-ви късно след обяд и вечерта. Сега, истината е това, което вече виждаме 2 дена, че специално при нас общо практикуващи лекари, с изключение на тази конкретна софтуерна компания, нещата се случиха добре. Вече вчера като цяло ние се работим спокойно, повтарям, с изключение на колегите, които работят с въпросната програма. Така че големият софтуерен проблем е по-скоро в лаборатории, поликлиники, медицински центрове и прочие такива структури, където там нещата и продължават да не се случват добре. Доктор Христов, редно ли заради технически неуредици пациенти да бъдат връщани и да не получават на време медицинска помощ или консултация? Естествено, че не е редно, но тези въпроси трябва да ги зададете на там, където е корена на проблема. Корена на проблема е в полостта здравна каса и информационно обслужване. Да, но ви имате ли такива сигнали, ваши пациенти или пък на ваши колеги, защото до нас достигнаха такива? Лекари са се опитали да дадат временно хартиено направление, но са били връщани. Няма как да се издаде временно хартиено направление. Нормативната уредба е пределно ясна. От 1 юни всичко е електронно. Просто системата не беше подготвена, както обикновено за такива случаи. И се случиха тези неща, които описвате. И какво ще се случи тогава от тук нататък? Това само, да кажем, червена лампичка, която сигнализира институциите или е. Ще бъдат ли решени тези въпроси? Вижте, проблема, мисля, че се е леко преекспониран. Това е по-скоро технически проблем, който е нито за първ път, нито за последен. За съжаление, в рамките на седмица смятам, че ще бъде разрешен по един или друг начин. Нещата ще бъдат напаснати. Винаги така се случва. Проблема всъщност е друг и въобще извън дали чисто техническите неща. Проблемът е защо точно така беше направен електронното здравеопазване, кой печели от него и какви са, в крайна сметка, дългосрочните последици. Някак си последните 2 дена прекалено се взираме в чисто техническата страна на въпроса, което не е чак толкова важно в случая. Добре, изяснете какво имате предвид, кой печели, защо така се случиха нещата?
Големият проблем всъщност е, че този вариант на електронизация не е това, което ние, общо практикуващите лекари, очаквахме, предлагахме и настоявахме. Това е някаква пародия на електронно здравеопазване. С нищо ние като лекари не сме облекчени от бюрократична гледна точка, с нищо пациентите като пациенти не са облекчени от бюрократична гледна точка. Цялото писане и цялата бюрокрация в нашите кабинети е точно същата, както и преди 1 юни, с тази разлика, че губим допълнително време да качваме цялата информация в здравно-информационната система на касата, което реално ни намалява времето за работа с пациенти. Как да бъдем спокойни, след като толкова много се възлагаше на електронното досие, а всичко започва в крайна сметка с фалстарт? Губя по минута време на преглед за качване електронна обработка на документацията. Това означава, че почти час полезно работно време на ден губя за нещо, което не ми помага с нищо, реално погледно. И всичко това в крайна сметка води до по-малко реализирани прегледи от мен, по-малко здравна грижа за моите пациенти и по-малко заплатени прегледи на мен от страна на здравната каса, което води до директни икономии за нейния бюджет. Но същия проблем е и при консултантите. Много колеги вече ми се обариха, специалисти, кардиолози, ортопеди и прочие такива, които казват, аз не мога да направя толкова прегледи, колкото преди. Но доктор Христов Симеон засегна много важна тема, защото ние за електронно досие говорим от години. И чакаме от години да се появи такова, каквото го имат в цивилизования свят, както се казва. Възлагаме толкова много надежди, а почти няма случай, в който да тръгнем към някаква електронна система или електронно досие, да няма фалстарт. И тогава в какво виждате вие решението? Как да се доверим на тази система? Пак казвам, проблема не е в фалстарта на системата. Проблема е, че системата в този вариант, в който се предлага, е тотално сбъркана и никой от хората на терен, нито ние, нито пациенти, печелим от нея. Но някой пита ли ви, когато тя се предлагаше такава, вие казахте ли си мнението или просто беше взето решение на друго ниво? Разбира се, нашето Националното сдружение на общо практикуващи лекари и нашите експерти многократно предлагаха във всякакви възможни формати конструктивни решения. Специално от тази система за електронните амбулаторни листи, електронните направления, доколкото с вас не съм участвал директно в тези преговори, но нашите експерти бяха тотално игнорирани. На най-важните срещи експертни на работните групи по въпроса между различните институции, нашите хора не са били карени. Току-що вие казахте колко време губите, реално време за преглед на пациентите, само в административна работа. И ако тогава експертите и по министерство не са ви повярвали, не са взели под внимание всичко това, което като притеснение сте имали, очаквате ли сега да имате нови такива срещи, нещо да се промени? Не мога да кажа дали ще има нови такива срещи. Аз повтарям, не съм участник пряк в всичките тези процеси. Надявам се да има, защото това, повтарям, е някаква пародия на електронно здравеопазване, което се случва в момента. И това няма нищо общо с цените, нали, на регистратурите в дефицита. Въпросът е принципен. Това не е което трябва да бъде. Никой не печели от ползвателите на услугата в този вариант. А в този вариант тогава... Бюджета на касата, повтарям. Бюджета на касата. Изяснете и този въпрос. Защото тук, нали, идеята също така беше веднага да се получава и много по-бързо да се получава направление за специалисти. Това да става улеснено за пациентите. Какво имате предвид, като казвате за касата? Имам предвид това, че по-малко работа с пациенти, повтарям, означава по-малко реализирани прегледи, по-малко заплатени от страна на касата спрямо мен като лекар на прегледи и директни икономии за бюджета на касата. Това е. Прескачат за личните лекари ли? Не само и за консултантите. Там проблема е същия, макар че само за нас някак се говори 2 дена. В поликлиниките и в медицинските центрове проблема е точно същия. Колегите просто не могат да свършат толкова работа, колкото свършиха преди 1 юни. Вие какви направления ще издавате днес и връщали ли сте вече пациенти във връзка с тази ситуация? Не, моята програмата, с която работеше добре. Тя беше като цяло прогонена, тествана преди 1 юни, така че нещата, макар че апдейта основния дойде наистина на 31-ви късно вечерта и между другото вчера имах 3 нови актуализации в рамките на един работен ден, нещата при мен и в повечето софтуерни продукти се случват добре, изключение на тази коментирана тема. Доктор Христов, какво смятат пациентите ви, ако наистина има такова забавяне организационно, не можете до такава степен да обхванете и да ги прегледате, как да кажа, и да им отделите многото и важното внимание, те как реагират на това? На този етап нямаме кой знае какви обратни реакции. За 2 дена не могат да минат чак толкова много пациенти, че да се натрупат критична маса.
Искам да обърна внимание на другият кардинален проблем с този вариант на електронизацията. Това утежняване на процедурата, това усложняване на работата в кабинетите ми, окончателно демотивира огромна част от моите колеги. Проблема е всъщност в момента, към днешна дата, повече при общо практикуващи лекари. Много колегите са възрастни и болни, не могат да се справят вече с тази наистина много тежка администрация, електронизация. И без това активно течащия процес в момента на пенсиониране и затова на колеги затваряне на практиките ще бъде допълнително засилен. Много хора ще останат просто без лекар, не без направление, без лекар. Това е стар проблем. Има ли желащи да бъдат лични лекари? Млади специалисти, които да станат лични лекари, които да вземат мястото на тези, които казвате, ще напуснат системата по една или друга причина? Няма как да се привлече млад лекар, млад колега с подобен род тъпоти. Извинявайте. Млад човек в този хаос, в този административен карабатак няма как да бъде привлечен. Забравете. Практики в момента само се затварят. Отваряли нови няма. Особено проблем е в малките населени места, предполагам. Моля? Предполагам, че в малките населени места е голям проблема, такъв какъвто го описвате в момента. Проблема в малките населени места винаги е бил много голям и по-голям, отколкото големите градове, но в момента просто отива от голям към катастрофален. И вниманието и на обществото, и на медиите, това предлагам да бъде насочено към това. Не е въпросът, че няколко пациента са били върнати от регистратурата на ДКЦ-то в момента. Проблема е, че много практики ще бъдат затворени. Моето мнение е, че и предложение да се насочите към това. Каква ще бъде резултата върху първичната помощ като цяло от тези щуроти, които случват последните дни? Ето за това беше важно да ви чуем. Благодаря ви за това включване. Желая ви лека работа, хубав ден, по-малко пациенти, което означава, разбира се, че те са здравословно добре, но и с по-малко нерви, административни и такива, каквито описахте в момента. А ние да, обещавам, че ще продължим тази тема в предаването, защото наистина личните лекари са изчезващ вид, ако мога така да се изрази, в специалностите в здравеопазването. За журналистиката с човешко лице. Думи за Нери Терзиева. Продължават боевете за ключови градове в Украйна. Как помагаме? В студиото заместник министърът на отбраната Йордан Божилов. Как властта се справя с кризите? Гост – депутатът и бивш социален министър Хасан Адемов. Ще подпомогне ли държавата стопаните, чиято продукция е унищожена от градушки? Здравейте отново, уважаеми зрители, и добро утро. Отваряме темата за градушките. Последиците от тях, недоволството на земеделците, които са ударени от тях, и обезщетенията, за които настояват. Те отново са на протест, а там е Димитър Димитров. За точната локация, за броя на протестиращите и конкретните им искания ще ни разкаже повече той. Добро утро, Димитър, здравей. Добро утро, здравейте. Намираме се между Садово и Чешнегирово, мястото, където наистина унищожителната градушка причини огромни щети. Хората планират и днес да блокират пътя точно в този момент за половин, един час, за да поставят отново своите искания. Да, те настояват за обезщетения. Настояват и да получат отговор на въпроса защо това ги сполетя за пореден път. Ние се намираме в непосредствена близост до един от блоковете с тиквишки, където продукцията е напълно унищожена. Това пространство се обработва от Ангел Миленов. Добро утро да ви кажа и на вас, макар че добро ли е? Ние няма утро за нас. Не е добро утро. Щетите ви големи ли са? Какво правят тези хора в момента, които, доколкото виждам, хвърлят продукция? Да, продукцията се почиства, изхвърля с всичко и за да се надяваме на следваща градушка. Описани ли са вече пораженията? Мария, да ви помоля, ние докато разговаряме с Ангел, да ни покажете, откъснете част от тези тиквички, да видим какви са щетите. Очакваме комисии, подали сме документи, молби. Очакваме комисии да дойдат да видят какви са пораженията. На какво се надявате? Надяваме се повече да няма такива самолети прилитащи. Това се фърля. Плаща ми, за да фърля ми. И то няма кой да го изкупи. Това е поредната ни градушка, където ракети нямаме, нямаме никаква помощ. Застраховани ли сте? Не сме застраховани. Защото не си позволим. А и застраховките влизат в сила от 1 юни, доколкото го знаем това. Тук полигона е на 2-3 км от нас.
Опазвали се нам. Не, че ни сме такова. Но този път получиха забрана за прилета с самолет. И миналата година. 4 градушки има. Колкото разбираме, не е само тази година така. 4 градушки миналата. Не е само тази година. Също и миналата година пак имаше заради прилета с самолет. Ние си траем. Удари ги хората в Ръжило Конари. Следващия път къде ще бъде? Как и кога според вас е справедливо да бъдете обезщетени? Какво е най-нужно в момента да получите? В момента ни са нужни средства да спасим каквото можем. Можете ли и то адекватно, бързо, за да може това да се напръска, да се възстановява, да се чисти каквото можем. С какво са засети тези площи? С пъпиш, динята още не е насята, пъпиш, тиквичка, домат, пипер. Това са. А има и тук до мен съсед, който е с лук, също унищожен. Има зелета, цвиква, също всичко. Какво е по-необходимо в момента? Кое е приоритет? Да получите гаранции, че това няма да се случи отново, защото доколкото разбираме, прогнозата е пак от да се случат гърдушки. Пак. Ами, и двете са ни приоритет. Средствата и да не се случи повече това нещо. При условие, че не сте застраховани, това означава, че може да разчитате на не повече от половината от направените разходи до този момент, така ли? На 100%, ако сме унищожени. А ние нямаме 100%. Тогава какво може да се случи според регламента в момента, който действа за обезщетение? Да пием студена вода. Точно. Пием студена вода. И тръгваме, съборим с неволите. Какъв е апела ви към държавните институции, които в момента търсят решение на този проблем? Апела ни е помощ, някаква да ни се отпусне, бърза помощ, която ние сме изхабили, средства за всичко сме вложили. Да ни се, нещо да ни се даде, помощ, да се мъчим да се спасява тази продукция и да се гледат тези самолети. Аз съм бил в авиацията. Когато се получи, че има градоносен облак, самолетите се свалят, има резервни летища, има резервни трасета. За този самолет, пренасочен, то се вижда на метеото, го виждат много ясно. Има други летища, където му да кацни. В градоносния облак ли го вкарват? Какъв е планът ви за днес? Колко продукция ще изхвърлите само този ден? Минимум 3 тона тиквичка. Това, което трябва да го изчиста. Пъпиша също трябва да се изчисти. Който е градобоен, трябва да се чисти. Тук няма друг начин. Няма друг начин. Благодаря ви. Това са очакванията на хората. Финансова помощ веднага и работещ механизъм за защита. На ход са експертите. Нека да чуем. Благодаря ти, Димитре. Оставаме във връзка с протестиращите, които ще могат да проследят следващия разговор в студиото и при нужда да отправят въпроси към събеседниците ни. При нас са Георги Динев, заместник изпълнителен директор на Държавен фонд Земеделие с ресори технически инспекторат и краткосрочни схеми за подпомагане, както и Николай Маринов, директор на дирекция Земеделие и регионална политика към Министерство на земеделието. Добро утро, господа. Добро утро. Добро утро. Да започнем от малко по-далеч, преди да се насочим към актуалната ситуация. Колко са площите пострадали от градушки през последната година и в кои райони се намират те? Само от градушки площите са 16 170 декара. Това е за 2021 година. Подадените заявления са 179. И относно тези поражения, на каква стойност са щетите и най-вече изплатени ли са вече обезщетените за засегнатите райони? Щетите са изплатени в размер на около 7 милиона и половина лева. Добре, към последните градушки. Как ще бъдат подпомогнати земеделските производители във връзка с пораженията, които наблюдаваме през последните дни? Вижте, има механизъм, който механизъм е изработен и той не е само в България, той е в целия Европейски съюз. Регламент 702 от 2014 година казва по какъв начин се осъществява държавната помощ при такива събития. Не случайно българската държава е взела конкретно отношение по всичките тези въпроси и едновременно с това събитие, което се случва, и аз искам да кажа тук в ефир, че това не е за първи път наистина в община Садово. Миналата година с оттока на река Чая отново имаше прекъсване на
дигата, отново имаше наводнение и така нататък. Тези хора наистина имат основания и те с основания протестират, но още на следващия ден след градушката, която се получи в този регион, наш екип, заедно съвместно с Държавен фонд земеделие, с господин Динев, бяхме на място на среща с земеделските стопани и там за сетен път разяснихме механизма, по който се осъществява тази държавна помощ. Какъв точно е този механизъм? В 7-дневен срок земеделските стопани, които са пострадали от тази градушка, трябва да подадат заявление в съответната общинска служба или в областната дирекция земеделие. А създадахме организация още вчера, съвместно с кмета на община Садово. Наши представители са и в съответните села, за да не разкарваме хората до общинската служба или до областната дирекция земеделие, за да могат да подадат заявление. Към вчерашния ден, към 18 часа, защото и нашите експерти работят на удължен работен ден, са подадени 13 заявления за 430 декара, поражени от градушката обработваеми земи. В основната си част културите са тиквички, това, което видяхме, пипер на открито, пъпеши, малко трайни насъждения има, праскови и останалото е царевица и пшеница. В днешния ден веднага е задействана комисията, която е постоянно действаща, но създадахме и допълнително комисии, специално за този случай, за да могат веднага да се обработват площите, които са заявени. Създават се досиета на всеки един парцел с снимков материал, за да може да се установи. Сами виждаме какво се е случило и как се е случило. И когато приключиме с тази работа, аз апелирам в ефир на всички земеделски стопани, които си мислят, че са засегнати от градушката, да бъдат така добри още днес, утре, в рамките на тези 7 дни, защото има нормативни документи. След това, вероятно, ще чуеме как в рамките на 7 дни не са успели да си подадат заявлението, като нашите хора отново твърдат, те са на место. А от днес комисиите вече започват оглед на първите лица, които вчера са подали тези документи, за да може да се види какви са щетите, по какъв начин са щетите нанесени, какво се е случило, дали е на 100% пропаднала площ или не е на 100% пропаднала площ. Тоест, който не подаде заявление в рамките на 7 дни, няма да може да подлежи на обезщетение. Няма да може. След тези 7 дни, на какъв принцип впоследствие държавата преценява кого да подпомогне? Държавата няма как да знае дали съответното лице е засегнато или не, ако то не подаде съответното заявление в общинската служба, дали е засегнато от тази градушка или не е засегнато от тази градушка. И тук не става въпрос само за градушки. Тук става въпрос и за измръзване, тук става въпрос и за слона, тук става въпрос за всички такива форс-мажорни обстоятелства. И в цялата тази картина Държавен фонд земеделие как се намесва? В цялата картина ние имаме вече извършени плащания за предходната година. 2021 година. Във връзка с събитията и градушката паднала в област Пловдив на 28-ми. Тогава се отпуснаха помощ в размер на 3 милиона лева. Земеделските производители, които са заявили подпомагане по тази схема, са 85 човека. Стойността, която е изплатена миналата година за градушка през август месец, е на стойност 1 973 000 лева. Тази сума е преведена декември месец на земеделските производители. Необходими ли са конкретни нормативни промени от ваша страна, за да по-гладко тече работата, обезщетенията и комуникацията, свързана с земеделците, които биват ударени от градушки? Държавен фонд земеделие е прилагащ орган, а управляващи орган определя насоките и правилата по схемите за подпомагане. И обратно към темата, как отговаряте на конкретните искания, които чухме и преди малко в студиото от земеделците около Садово? Още веднъж, в момента, в който всичко това е направено, подадени са заявленията, комисиите са минали по места,
Разпоредили сме допълнително групи да бъдат на место, за да се случи всичко това много бързо. Едновременно с това на срещата с земеделските стопани поканихме, апелирахме и техни представители да бъдат включени в комисиите, за да се види, че се работи точно, ясно и регламентирано. И всеки ще получи да няма... обещетение да. В пълен размер? Всички тези, които са на 100% пропаднали площи, получават в пълен размер. Пълен размер, какво означава пълен размер? Има технологични норми, разходни норми, които са определени за 2022 година, които разходни норми са по различните култури. Защо в такъв случай земеделците обявяват протест на готовност и не изключително ще протестират, при положение, че вие уверявате, че ако те изпълнят 7-дневния срок, подадат заявления, всички ще бъдат правилно и целокупно обезщетени? Ами честно казано, всички ние се учудваме. Нямам право да коментирам друго, но ние сме учудени защо преди да са подадени заявленията, все още се протестира. Въпросът винаги е бил един и същи. Кога ще ги получим и колко ще получим? Ние не знаеме колко са заявленията, колко са пропадналите площи, от какъв характер са пропадналите площи, защото няма как да гадаем. Не изплатени обещания от миналата година, така ли е това? Но искам да кажа още нещо. Всяка година държавата в лицето на Министерството на земеделието осигуряват ресурс от 3 милиона и половина лева. Това става от 2010 година за застраховане, на културите, като зеленчукопроизводството е на 65% държавата е ангажирана в застрахователната премия. И само 35% е ангажимент на фермера. И всяка година ние не можем да ги усвоим тези 3 милиона и половина лева. И това, което чух, че сега ще започне застраховането от 1 март до 29 юли, Държавен фонд за земеделие приема полиците, за да може в 10-дневен срок да изплати разликата от тези 65% за зеленчукопроизводството, а при зърнопроизводството е 35% от застрахователната премия осигурява държавата. И обратно към въпроса, има ли неизплатени за миналата година обещания, както твърдят земеделците? Тук се получава малко разминаване, тъй като изплатените суми за миналата година, за 2021 година, имаше държавна помощ, която беше категорично единствено само за дата 28-8. Беше пуснат прием за цялата страна. Говорим за първия случай, 28-8, само градушката в Пловдив. Тази година беше пуснат прием за допълнително подпомагане за земеделските производители, за да настъпили събития за 21-а, но за цяла България. Има неизплатени, специално за този случай, има неизплатени помощи на 7 човека от района на Садово, тъй като събитието е настъпило в различна дата от определените средства в указанията на Държавен фонд земеделие за изплащане на тази помощ. Приема за цялата страна, за допълнителното, за помощите, които ще бъдат изплатени, приема беше до 20 май. Общо подали заявления за подпомагане са 113 човека, в които са включени вече и тези въпросните 7 бройки от Садово. Относно районите, в които има покритие и антиградни системи, кои са те и кога ще бъдат осигурени площадки в непокритите райони на страната? Това, което можем да кажем, въпреки че ние не сме експерти в това направление, но мога да кажа, че в 2019 година в Хасковска област и в Кърджалийска област допълнително са инсталирани някъде около 50 площадки, 48 по-точно. Това е ангажимент на държавата, но разбирате, че това трябва един колосален ресурс постоянно да се строят тези площадки. Едновременно с това Министерство на земеделието прие решение, с което Северна Централна България и Североизточна България, те се осигурява противоградната защита по самолетен способ.
Сега, да кажем, че повече такива случаи няма да се случват. Сами разбирате, че ние не можем да координираме РВД и не можем да кажем на самолети да летат. Вероятно, такива случаи ще има. Но нашата работа е веднага да направим организация, дали е по-добре да загинат хора или да се платят компенсации. И ние апелираме и към земеделските стопани. Ами, ако с този самолет се беше случило, този пътнически самолет се е случило нещо, кой носи отговорността? Казвате, не можете да координирате РВД, но в крайна сметка той издава разрешение за агенцията за борба с градушките, нали така? Разбира се. Не може ли да има по-добра комуникация и координация? Питам ви, тъй като вчера в студиото ни експерти по темата заявиха, че според тях е имало времеви прозорци, които да бъдат използвани, но поради някаква причина не се е стигнало до изстрелване на противоградни ракети. Вижте, не можем да влеземе в тази тема. Но все пак настоявате и вие за по-добра комуникация между изпълнителната агенция и РВД. Това, което знаем е, че агенцията по градушките заедно с Министерството на транспорта и РВД постоянно актуализират своите контакти, постоянно актуализират своите наредби и сроковете за информация са съкратени до минимум. Вчера в студиото ни Любомир Каримански заяви, че миналата година са гласувани 15 милиона лева за справяне щетите от градушките, но от тях са усвоени само около 3. Каква е причината и къде да я търсим? Ами, причината е такава, че вие сами чухте, че са подадени 130 заявления. Има разходни норми, отново казвам, за всяка една позиция, за всяка една култура има разходни норми. От тези разходни норми, 80% от тази разходна норма, 80% от тази разходна норма е компенсацията, която държавата дава на земеделския стопанин, когато е унищожена продукцията на 100%. Но ако е застрахован, ако не е застрахован, тези 80% той получава 50%. А той трябва да е застрахован поне 50% от продукцията, която произвежда. Благодаря ви за участието. Благодаря, че бяхте тук, за да разясним тези важни теми. Ние продължаваме да следим темата, свързана с градушките и обезщетенията. Уважаеми зрители, следва кратко прекъсване за реклама. Продължаваме след секунди разговорите в студиото. Останете с нас. За журналистиката с човешко лице. Думи за Нери Терзиева. Продължават боевете за ключови градове в Украйна. Как помагаме? В студиото заместник министърът на отбраната Йордан Божилов. Как властта се справя с кризите? Гост депутатът и бивш социален министър Хасан Адемов. Здравейте отново, уважаеми зрители. Това са част от нещата, които сме подготвили в днешното ни предаване. Но един от акцентите ни, както вече ви казах, е именно 100 дни от началото на войната в Украйна. Столичната община поставя специална инсталация, синьо платно в центъра на София, върху което всеки, който има желание, може да остави жълто цвете, символ на съпричастността към украинските граждани. Първите жълти цветя вече са оставени. Включваме на живо Софи Цветкова, за да ни разкаже повече. Здравей, Софи, и добро утро. Добро утро, колеги. 100 метрово синьо платно разположи Столична община през целия площад Славейков, а първите жълти цветя, както виждате, вече са поставени. Всеки, който има възможност и желание в днешния ден да отдаде почет и съпричастност към жертвите на войната в Украйна, може да дойде тук на площад Славейков и да го направи. Тук, за да изкаже съпричастност към украинските граждани, и заместник кмета по култура и образование към Столична община Мирослав Боршош. Добро утро. Добро утро. С това събитие София дава ясен знак. Първо, изразява огромната си почет към хилядите жертви, невинни жертви на тази война. В същото време София, като европейска столица, дава ясен знак за пълна подкрепа на украинския народ, за тази изключително омразяваща и отблъскваща война, за този невероятно тъжен факт, който се случва в Европа. И се надявам, че през подобни акции и подобни позиции много ясно ще се види позицията на България. Само в днешния ден ли могат да дойдат гражданите тук да изразят съпричастност? Колко време ще остане синьото платно тук? Да, ще бъде през целия ден. Това е в памет на загиналите и отбелязваме, за съжаление, тези тъжни 100 дни.
Чия е идеята за самата инициатива? Идеята е на София и цялата инсталация е подготвена от нас. Надявам се през целия ден тук ще се натрупят много жълти цветя и една чудесна възможност за всички, които подкрепяме украински народ, да изразим своята солидарност и да поклоним глава пред невинните жертви. Добре, благодаря ви много за това участие. Както разбрахте, колеги, всеки, който има желание, може да дойде и да остави едно жълто цвете тук в знак на съпричастност към украинските граждани. Много ти благодаря за това включване, София. Една инициатива, която действително се наблюдаваме в подобен порядък и в други европейски градове. Но сега продължаваме на тема социална политика. При нас е бившият социален министър и настоящ народен представител от Движението за права и свободи Хасан Адемов. Точно така, започваме сега този разговор, който всъщност също е продължение от темите, които поставяхме в предаването и предишните дни, защото и тепърва ще трябва да бъдат приети и антикризисните мерки на правителството и актуализирания бюджет. Добро утро, здравейте. Добро утро на вас. На вашите зрители. Господин Адемов, като депутат от опозицията, може би е нормално да критикувате, но как мислите, на парче ли се работи в момента или има цялостна визия за справяне с кризите? Бяха представени антикризисни мерки, които според нашата оценка са крайно закъснели, защото в по-голямата част от европейските държави тези мерки вече са в ход. Така че нашата оценка е, че на първо място те са закъснели, на второ място не са достатъчно фокусирани. По-лесният вариант е да се подпомогнат всички, а не тези, които имат най-голяма нужда. Защото когато се подпомагат всички, очевидно е, че финансовия ресурс няма да бъде достатъчен и всички ще бъдат недоволни, независимо от това, че кризата засяга всички. Една част от българските граждани могат да се справят сами, друга част от уязвимите групи са тези, които имат нужда от по-голяма подкрепа. Така че този подход като че ли не е най-удачният, който е прият от управляващия в момента. Нека да подходим и към двете тези, които изразихте. Да поговорим за сроковете. Закъснели са тези мерки, не са навременни, 100 дни от началото на войната все още ги нямаме, казвате. Но от тук нататък какви срокове текат? Вижте, край на месец април Националният статистически институт обяви инфлация 14,4% спрямо април миналата година, което означава, че с темповете, с които нараства, докато бенефициентите на тази подкрепа от антикризисните мерки получат своята подкрепа, докато пенсионерите получат увеличение размер на своите пенсии, инфлацията очевидно ще бъде изядена. Доходите ще бъдат изядени от тази инфлация. Затова ни казвам, че тези мерки са закъснели. Можеха да бъдат предприети доста по-рано, преди актуализацията на бюджета. Очевидно е, че подхода, който са приели управляващи, заедно с актуализацията на бюджета, да предложат антикризисните мерки. Сега обаче всичко това, което беше разгледано през тази седмица на Националния съвет за тристранно сътрудничество в началото на седмицата, е само един документ, който не е разписан в съответните закони. За да могат тези антикризисни мерки да влязат в действие, трябва да бъдат вкарани в съответните закони. Например, закона за ДДС и така нататък. Трябва да има промени в бюджета на държавното общество. Какво казвате? Няма законопроекти, има добри намерения, така ли? На този етап има добри намерения, но се надяваме, че в най-скоро време законопроекти ще бъдат вкарани в деловодство на Народното събрание. Какво значи в най-скоро време, като имате предвид каква законодателна дейност до момента има това Народно събрание? Като имаме предвид факта, че следващия вторник се очаква заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество, след това вероятно трябва да има заседание на Министерски съвет, най-рано бюджетна процедура може да влезе в Народно събрание в средата на следващата седмица. Което означава, че за да могат увеличените размери на пенсиите да влезат в джоба на българските пенсионери още от месец юли, трябва до 25 юни всички тези закони да бъдат приети от Народно събрание второ четене и да бъдат публикувани в Държавен вестник, за да може Националния осигурителен институт да свърши работа, която е необходима, за да може от 7 юли следващия месец до 21-ви новите размери на пенсиите да бъдат получени от българските пенсионери. Изисква се технологично време. Аз искам да припомня, че актуализацията през месец март тази година стартира на 2 февруари и приключва на 22 за 20 дни. Ако приемем, че тези 20 дни са технологично време, очевидно е, че сме закъснели с
приемането на тази законодателна инициатива. Да се надяваме, че Народното събрание ще направи всичко възможно да се включи в тези срокове, но не съм оптимист, имайки предвид начина, по който се работи по време на бюджетната процедура. Но нали няма да се захванете сега с процедурни хватки да бавите този процес в Народното събрание? Никой няма интерес нито да бави законодателната инициатива с процедурни хватки, както казвате ви, нито да претупва законодателство, защото когато става въпрос за бюджет и когато става въпрос за така чувствителната тема, свързана с пенсиите, не може да така да се мини адхок, да се гласуват набързо всички тези промени. Пенсии и заплати ще говорим за това, само за да изчистим този въпрос. Тъй като ние пък и при актуализацията на предишния бюджет станахме свидетели на едно своеобразно надаване в пленарна зала. Всяка партия искаше да се хареса повече на избирателите си като чели с предложение за още увеличение било на пенсии, било на други социални придобивки. Сега подобно нещо в такава крайност ще се залитне ли? Как мислите? При всички положения опозицията е тази, която предлага алтернативни решения. Така е било винаги, така ще бъде вероятно сега. Надяваме се самите управляващи да се разберат помежду си, доколкото знам тази вечер е предвиден коалиционния съвет, който трябва да реши всички въпроси, свързани с бюджетната процедура. Ако те се умеят да се разберат помежду си, очевидно, че процедурата ще върви бързо. Всички опити да се обвини опозицията са несъстоятелни, защото опозицията има право на коректив, има право на предложение. Въобще не става въпрос за наддаване, а за търсене на по-добри възможности, защото знаете, че пенсионерите са тези, които са от уязвимите групи и трудно се справят в тази кризисна ситуация. Взимам повод от вашите думи. Вчера наш гост тук беше министъра на социалната политика Георги Гьоков, който каза, че въпреки че Социалното министерство иска увеличение на минималната работна заплата, не среща разбиране от страна на финансовото министерство, но пък ще настоява за 10% увеличение на заплатите в бюджетния сектор. Въпросът ми е опозицията. Вие бихте ли предложили все пак да има увеличение на минималната работна заплата? И да се обсъди това в пленарна зала. Министър на труда и социалната политика е този, който трябва да знае, че не Народното събрание приема минималната работна заплата, а Министерски съвет с постановление приема увеличението на минималната работна заплата. Така че, прехвърляйки отговорността от Министерски съвет към Народно събрание, означава, че не се познава закони. Не, той каза, че Министерство на финансите няма тази подкрепа. Не среща подкрепа това предложение. Това е още един проблем. Ако в рамките на Министерски съвет не е ясна политиката, която трябва да се следва, ако не е ясно какво трябва да се предприеме, да се търсят така възможности за доброто и лошото ченге, ако мога по този начин да се изразя, това е категорично неприемлив начин на правене на политик. Управляващи са тези, които трябва да кажат какви трябва да бъдат политиките, а не да прехвърлят отговорността на Народното събрание, на опозицията и така нататък. А що ние, народните представители, не можем да предлагаме размер на минималната работна заплата. Защото, пак повтарям, тя се приема с постановление на Министерския съвет. Така че всички приказки от труда на Народно събрание да правят предложение не отговарят на законодателството. Уточняваме това не защото сме чули като теза подобна от социалния министър, а защото и след вчерашния ни разговор имаше такива въпроси. След като управляващите не го предлагат да го предложи опозицията, казвате това няма не се как прави. Да, се случи. Да. Няма отговаряме как. На, това е непознаване на законодателството. Да, отговаряме на този въпрос. Хората, надявам се, вече се ориентираха кой какво може и какво не може като законодателна инициатива. Споменахте няколко пъти пенсиите. Сега последно, какво увеличение ще има на пенсиите? Две са стъпките, които се предлагат. Първата стъпка от 1 юли. От 1 юли се увеличава минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст. От досегашния размер, вие знаете, че официалният размер, без така наречената антиинфлационна, преди беше COVID добавка, тези 60 лева, 370 лева е размера на минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст към днешна дата. Към тези 370 лева сега се предлага увеличение с 10% по швейцарското правило. В действащото законодателство този процент е предвиден на 6,1, но за да могат да бъдат преодолени всички тези въпроси, свързани с по-високия ръст на инфлацията, се предлага по незнайно какъв начин, никой не може да каже защо са 10%, а не са 20% или не са 5%. Възможности нали? На държавния бюджет. Възможности на държавния бюджет, вероятно са такива, предлага се 10%. 370% са 37 лева. Към тези 407 лева се прибавят 60 лева антиинфлационна добавка и се получават размера 467 лева. Отделно, Министерски съвет отново е този, който приема размера на социалната пенсия за старост.
Този размер е много важен, от 190 лева. Сега се предлага той да бъде 247 лева. А от този размер зависят така наречените пенсии, не свързани с трудова дейност. Там е социалната пенсия, социалната инвалидна пенсия, пенсията за гражданска инвалидност, за военна инвалидност, така нататък, които са процент. Например, социалната инвалидна пенсия получават децата с процент загубена работоспособност, вид и степен на увреждане над 50%. В зависимост от степента на увреждането е съответния процент от социалната пенсия за старост. При положение, че тази пенсия расте, очевидно е, че и другите пенсии ще растат. Също се отнася и за инвалидните пенсии, където също има проценти, когато става въпрос за минимален размер. Например, най-тежките увреждания, заболяване, защото инвалидност е и за заболяване, са 115% от минималния размер на пенсията за осигурителен стаж. Простичко казано, хората трябва предварително да си направят сметка какво ще получат и не можем от сега да кажем за всички какво ще бъде. Аз мога да дам бъде. Няколко примера, за да улесня всички български пенсионери. За да не станат неприятно изненадани на 7 юли. При всички положения ще има неприятно изненадане. Например, тези, които, на които пенсията е отпусната след 1 януари 2022 година. Тези последните пенсии, които се отпускат през последните месеци. За тях ще важи единствено и само добавката към изчисления размер на пенсията. Ще има добавка от 60 лева, без да има осъвременяване, защото осъвременяването по швейцарското правило от 1 юли се отнася за пенсиите, които са отпуснати до 31 декември на предходната година. Това е малък детайл, който трябва да е известен на нашите пенсионери. На следващо място, това, което се предлага, е да има и втора стъпка, която да бъде от 1 октомври. Тази стъпка предвижда няколко увеличения, като едното от тях е максималния размер на пенсията на 3400, като преди това от 1 юли максималния размер ще бъде увеличен на 2000 лева. И по този начин след 1 октомври на практика само около 1000 пенсионери ще бъдат ограничени от тавана на пенсиите, така наречения таван на пенсиите. Сега, още едно увеличение се предвижда, казват му преизчисляване на така наречените пенсии, които са отпуснати назад във времето. Те ще бъдат увеличени с промяна, така нареченото модифицирано швейцарско правило, което означава промяна на сега действащо златно швейцарско правило, то е 50% ръст на осигурителна доход, 50% ръст на инфлация. Сега става 100%. Който показател, който елемент е по-висок, той ще бъде предвиден при преизчисляването на пенсиите. Очаква се по този начин... Какъв е извода от всичко това, господин Адемов? С това трябва да приключим. Извода е, че българските пенсионери ще получат по-висок размер на пенсията от този, който са получавали досега. С това увеличение на практика, доходите на българските пенсионери няма да удовлетворят техните желания, техните искания, но при всички положения това е стъпка в правилната посока. Добре. Разбира се, че има и обаче и проблеми, които са свързани с така неудачни решения в пенсионната система през годините, които сега трябва да се поправят. И пак за реформи ще си говорим, но това е тема с продължение, защото знаете, че не можем сега да изчерпваме. В началото на този мандат управляващи обещаха през тези 6 месеца от началото на годината до сега да направят един сериозен анализ и да предложат нова пенсионна реформа. Това, което са предлагали, не е реформа. Това, това са някакви мерки, които имат за цел антикризисните политики да бъдат реализирани. Предстои да разберем как и те ще влязат в сила и за кого ще бъдат в помощ и подкрепа. Благодаря ви за този анализ в нашето предаване. Продължаваме с още една важна тема, която следим. Здравейте отново, уважаеми зрители. Отиваме към Свиленград, където е нашият репортер Иво Никодимов. При него е Десислава Атанасова, депутат от ГЕРБ и председател на парламентарната комисия за контрол над службите. Здравей и добро утро, Иво. Добро утро. Точно така, тук парламентарната комисия за контрол на службите, която е председателствана от госпожа Атанасова, която пък е и председател на парламентарната група на ГЕРБ, провежда двудневно изнесено заседание в региона. Причината мигрантския натиск, който за първите 5 месеца на тази година, в сравнен с първите 5 месеца на миналата година, се е повишил 5 пъти. Става въпрос обаче за мигрантския натиск, който идва от Близкия изток през границата ни с Турция към България. Доброто,
госпожо Атанасова, всъщност вие взехте това решение за изнесено заседание още през месец април. По отношение на мигрантския натиск през май ситуацията леко е променена заради по-усилената охрана на границата, но всъщност вие търсите тук и други проблеми, чието решаване е необходимо. Какви са тези проблеми? Добро утро! Проблема с мигрантската вълна, която идва от Близкия изток и засяга най-напред южната ни граница, не е проблем, който се обсъжда в последните няколко месеца. Напротив, предишни правителства са полагали доста усилия. Затова е и факт инфраструктурата, която е изградена и която се ползва и от дирекция миграция, и от Държавната агенция за бежанците. Ние вчера ги посетихме, лагерът в Харманли и центърът в Любимец. Това, което основно служителите ни увериха, че е най-големия проблем – заплащането, командировките, средствата, които се ползват от бюджета на Министерството на вътрешните работи, съответно за заплати, горива, ремонтни дейности на автомобили, защото този натиск съответно изисква ресурс. Хора, автомобили и достатъчно, че да отговорят на предизвикателствата, които са пред националната ни сигурност. Какви решения може да предложите вие като комисия? Какво обсъдихте с колегите си в това отношение? Ние може в парламентарната процедура по актуализацията на бюджета да направим своите предложения и аз мисля, че в този смисъл и на фона на факта, че в МВР има сериозно недоволство заради липсата на повишение на заплатите, можем да реагираме. Това решение ще е надпартийно, разбира се, защото сигурността е такава тема, за която можем да се обединим. Днес ни предстои посещение на оградното съоръжение, преградното съоръжение на зелена граница, защото там, знаете, че дори имаше ваши колеги, които направиха своя политическа кариера благодарение на това съоръжение. Там има също сериозен проблем с неговата поддръжка, с липсата или достатъчно средства за неговата поддръжка, с достатъчното средство за командировачни на служители по граница. В последните няколко години от цялата страна намаля потока на командировани служители, както и вие правилно отбелязахте, заради ниският мигрантски натиск на последните месеци. Той е увеличен. В този смисъл, разбира се, че и средствата ще са повече по бюджета на МВР за командировачни, за горива, за поддръжка на автомобилите. Това днес ще видим, както и тристранния координационен център България, Турция, Гърция, защото в борбата с мигрантската вълна, естествено, че трябва да разчитаме на добросъседските си отношения. Те, слава Богу, все още не са променени, такива каквито бяха и преди време, когато мигрантските вълни бяха най-сериозни и трябваше да има най-сериозни разговори, особено с Република Турция. Пикът през тази година се отчита през месец април. Всъщност тогава и главният секретар на МВР пред вашата комисия каза, че на границата нещата са силно притеснителни. През месец май обаче се наблюдава пък спад сравнено с април. Как го обясняват? Вие вчера разговаряхте и с директор на миграция, и с директор на гранична полиция. Как обясняват службите този спад от април към май, при положение, че пък традиционно лятото е активния сезон за миграцията от Близкия изток към Европа? Обясниха го с много сериозната намеса на гранична полиция и на останалите служби за противодействие на сериозния натиск, засилени патрули, засилена охрана, не само тук по границата, но и във вътрешността на страната. Това, разбира се, безспорно се отразява на всяка друга престъпност, защото тя е увеличена. Съвсем логично е, след като от цялата страна са командировани служители тук по границата, да има проблем с другите видове престъпност. Тук дори по данни на изнесени в комисия се наложило точно през месец април и конна полиция да има командирована, което до сега мисля, че не се е случвало.
Благодаря ви, Симеоне, за да обобщим. Можем да кажем, че всъщност една декада, 10 години мигрантския поток към Европа е част от политическия дневен ред на Европа, защото той започна през 2011, след като Муамар Кадафи беше свален от власт в Либия. Знаете, тогава започна големи мигрантски потоки, трагедиите в Средиземно море и край остров Лампедуза, който се беше превърнал в един символ на този вид миграция. През 2013 тази вълна удари и България заради събитията в Сирия, когато мигрантската вълна към Европа тръгна през Турция и нашата страна. А сега от есента на миналата година се очаква, се забелязва отново пораждането на една нова мигрантска вълна заради събитията в Афганистан и това, че талибаните всъщност завзеха властта в тази държава, което гони много от хората да търсят своето спасение именно на европейския континент. Много ти благодаря в студиото. Продължаваме темата с акцент бежанската ситуация, но разбира се, заедно с украинските граждани, намиращи се в България, ситуацията с тяхното преместване и пребиваване у нас. Продължаваме и политическия прочит. При нас студиото е Настимир Ананиев, народен представител от групата на Продължаваме промяната. Добро утро и здравейте. Добро утро. Както чухме в включването току-що, има засилен натиск. Данните са за около 5 пъти по-висок спрямо предходния период на тази година. Господин Ананиев, какви действия възнамерява правителството да предприеме за овладяване на тази ситуация на югоизточната ни граница? Аз мисля, че госпожа Атанасова каза, комисията, която е на място, са се уверили, че държавата е подготвена за този натиск, че има ресурс, който е концентриран на границата, за да се удържи натиска, като всичко, което трябва, ще бъде предприето. Въпросът е, знаете, че когато дойде лятото и поне нелегалните имигранти, които се опитват да преминат границата, просто става по-лесно, защото условията, атмосферните са по-лесни. Това е всяка година. Това не е нещо по-различно от всеки друг път. Сега към ситуацията с украинците, другата актуална тема. Какво наложи промяната в тона? Визирам, разбира се, изказването на вицепремиера Калина Константинова в последните дни. Виждате, че вчера изслушахме вицепремиера Константинова. Даде се отговор на страшно много въпроси, които бяха подигнати. Лошото е, че когато имаме такава ситуация, ние имаме безпрецедентна ситуация. Много хора не си дават сметка. И много хора използват, за съжаление, за политически дивиденти да извлекат от цялата тази ситуация. Това говорим за опозицията най-вече. Ако направите сравненията, ще видите, че е свършена страшно много работа от вицепремиера и нейния екип. И също така, и той е с факти. Между другото, когато преди да започне войната на Путин, имаше само 5 центъра на Държавната агенция за бежанците. В момента има 120, които обслужват хора. Да разбираме, че вие на правителство ниво сте доволни от работата на вицепремиера Калина Константинова. Ами, на правителството трябва някой от Министерски съвет да каже. Аз в Народното събрание със сигурност сме доволни от това, което се свършва, защото виждаме колко много работа е свършено до момента. Не забравяйте, че се започна от нулата. Ние си мислехме, че има институции и агенции, които работят, но наследството на ГЕРБ е много-много тежко. Няма административен капацитет, няма ресурси, няма план. За първ път имаме план с конкретни стъпки. Видя се организацията, която беше направена, беше перфектна. Трябваше да се преместят 60 000 хора, които бягат от войната, които търсят време на закрила, да се преместят от морето към вътрешността на страната. Така че видя се, че организацията е добра, макар че ето госпожа Константинова даде своето извинение, ако някой се почувства обиден. Но не забравяйте, че хиляди хора се включиха в този целият процес. Не говоря само от институцията. Има страшно много доброволци. Българският народ показа, че ние сме гостоприемни, че ние подаваме ръка на европейци в нужда. Защо тогава виждаме такова напрежение и в центровете, и сред бежанците, поляризация в обществото, пълни бусове и хиляди напускащи, десетки бусове с вероятно хиляди украински граждани на северната ни граница? Не забравяйте, че хибридната война, особено в социалните мрежи, е много-много тежка. Фалшиви новини непрекъснато ни заливат. Спомняте си, когато... Ето, непрекъснато се... когато бяха отпуснати 40 лева и всеки казаха,
Защо давате на бежанците по 40 лева? Което не е така. Всъщност 40 лева отиват в българския бизнес, който осигури първоначалното изхранване и настаняване на тези хора, които бягат от война и търсят време на закрила. А много хора си помислиха, че някой им дава 40 лева на ръка и казват, а и аз искам някой да ми даде. Но това се използва с политически дивиденд. Русия има своите агенти в България. Ние няма какво да се лъжим. Вие доволни ли сте от развитието на ситуацията с украинските граждани у нас? В парламентарната група на Продължаваме промяната. От каква гледна точка? От гледна точка на това, че отново повтарям, има напускащи страната, не има недоволство сред тях. Има, разбира се, и доволни, чухме различни коментари. Аз, между другото, чувам хора, които са доволни. Между другото, от всички телевизии, които чувам. Но винаги, когато става въпрос за личен избор на всеки има правото на избор да направи, да вземе своето решение. Иска ли да остане в България? Иска ли да се върне в Украина? Иска ли да продължи някъде напред? Но това е личен избор. България е тук, предоставила е абсолютно всичко, което има нужда бягащите от тази война. Това се вижда всеки... Между другото, аз препоръчвам, тъй като аз бях във Варна, в центъра, където се обслужваха украинци. Поговорих си с част от тях. Препоръчвам на хората, които само седат на Фейсбук и четат, нали, и се опитват, например, да налагат омраза в някаква посока, да отидат и да прекарат един ден. Да видят всъщност това да бягаш от война и, например, в Мариупол, няма къде да се върнат. Ако някой иска да се върне там от хората, които от Мариупол е избягал, то всичко е сринато. Путин срина цял град, за да защити своите интереси. Не се ли получи така, че обидихме една част от украинците у нас? Получи се объркване. Много от тях говориха за комуникационни дефицити, че до тях не достига добра информация. Чухме дори сведения, че има пратеници, които обикалят и разпространяват дезинформация сред тях. Цялото това не говори ли за лоша организация и координация? Не, организацията, между другото, е много добра. Въпросът е, че украинците не гледат българска телевизия. Ние трябва да сме наясно с това нещо. Между другото, те използват Telegram и Viber, най-вече като комуникация. Също така имат групи, които са като форуми, в които си комуникират, за да си споделят информация. Да, има дезинформация, но, нали ви казвам, това е с цел на разделение. Но правителството е фокусирано върху това да може да се предостави каквото е нужно на украинските граждани. Всъщност, ние показахме, че с една криза, която до момента не се е случвала, се справихме много добре. Между другото, проверете какво беше, когато беше сирийската криза преди няколко години. Финален въпрос обаче за украинските граждани. Не, но само да довърша. По време на тази сирийска криза, тогава този натиск, хората бяха поставени в ужасни условия. В момента ние ги снимаме в хотели, не в палаткови лагери. Така че трябва да се види какви усилия се правят. Добре, благодаря ви за участието в студиото ни. Благодаря, че бяхте при нас. Следват новините в 8 с Боряна Черганова и Времето с Павлета Терзийска. Добро утро, дами и господа! Не случайно се обръщам така към вас, защото именно с това обращение всяка вечер заставахте пред малкия екран. Обращение, което чувахте години наред от централната емисия Новини по света и у нас, водена от Нери Терзиева и Асен Агов. В следващите минути ще говорим именно за нея. За Нери Терзиева, която загубихме неочаквано. Но ще говорим сегашно време, защото тя продължава да е и тук, тези студия, тези коридори, в БНТ, където години наред е и душата, и сърцето на телевизията. И ще говорим сегашно време. Защото остава най-малко хора, които изгради като личности, като характери, като журналисти. Цяла школа. С част от тях сме тук, нейни колеги и приятели. Весела Петрова, Екатерина Генова, Драгомира Драганов, Женя Танасова. Здравейте! Здравей! Говорим за Нери, която не загубихме. За Нери, която пазим. И винаги ще пазим в сърцата си, в съзнанието на милиони зрители с новините с човешко лице. Да, всъщност, ние ще разказваме за нея и ще говорим за журналистика обаче. Та някакси са много свързани нещата, нали? Абсолютно вярно. Школата, която тя направи в журналистиката, това, че успя да обедини екип от хора, които могат, които знаят и които искат
да научат нещо повече. И най-вече да бъдат себе си. Аз даже сега си мисля, че тя е някъде тук в студиото и ни гледа какво ще кажем, защото тя много държеше на думите, на точната дума, на фразата. Нали така, Кате? Да, и аз никога няма да забравя нейната битка с уморените думи. На всяка сбирка, на всяко обсъждане тя ни казваше: спрете да използвате уморени думи. А кои бяха уморените думи? Шаблоните, това, което нищо не казва, изречение, което нищо не казва. И си мисля, че ако до днес, до вчера и бяхме давали по-често думата да говори за журналистика и да говори на журналистите, може би щеше да казва на колегите: колеги, сменете изцяло думите, които използвате, защото толкова уморени думи се появяват и нищо не казват. Нери беше създател. Нери, въпреки че аз казах вчера, че отказвам да говоря за нея в минало свършено време, ние просто трябва да говорим за нея наистина в днешно време и в бъдеще, защото сме много тези, които сме имали възможност да се докоснем до нейните уроци и които можем да помагаме на другите, по-младите като теб, Христина, да усвоявате стандартите в журналистиката и да се прави онази свидетелска журналистика, която тя ни завеща да правим. Журналистика, която да не сервира новините, както казваше тя, а новините да бъдат на очевидци. Имаше една рубрика в Посвета. Рубрика и предаване очевидци. Да. А имаше и рубрика новините на очевидци в Посвета и у нас, която когато ми се възлагаше на мен, аз изпадах в ужас, защото не можех да разбера как се правят тези новини на очевидци, примерно в Министерския съвет, където беше моя ресор. Имаше невероятно изобретателен и нетрадиционен поглед към това какви задачи да ни поставя и как да ни вкара в една страхотна, благородна конкуренция. И победителя в тази конкуренция беше човека с най-добър репортаж, а не този, който е донесъл кафе или нещо подобно. Всъщност победителят в крайна сметка беше зрителят от тази конкуренция така между нас, защото всъщност тя имаше изключително отговорна задача заедно с целия екип да подмени едно цяло поколение на говорители, които съобщаваха чужди думи и да направи новините с човешко лице, с сърце и да даде душа на новините. Самата тя не знам откъде се беше научила. Най-важното да даде пространство за журналистиката в новините, за истинската журналистика. Реално Асен и Нери направиха революция на екрана, не просто сядайки в стола на водещите, но и като автори на емисиите, които водеха. Те сами подреждаха емисиите си, нещо, което преди това в телевизията не е правено. Журналистика за човешко лице казва, сега това звучи много нормално, но тогава новини, които хората чуват и разбират за какво става. Тя ни забраняваше ние да съобщаваме неща, които не разбираме и не чувстваме и не минават през нас. И другото, което успееше да прави, да ти даде толкова много доверие, че ти да нямаш право да не го оправдаеш. Първия ден в който отидах на работа, тя ме прати на снимки, аз не знаех как. След това ми чете текста, помага ми с едно изключително търпение, но тя имаше инстинкт, тя също е учила през това тоталитарно време. Минала е през много, но е минала през едни чисто човешки изпитания, които бяха направили много, имаше много верен лакмус към това, кое е близко до сърцата на хората. Всъщност, искаше да ни внуши, че това е важното в журналистиката. И като си помисля, не е важно как е живял човек, дали е бил щастлив, важно е в крайна сметка какво остава. И макар тя да не е направила училище, толкова много хора наричат учителка. Макар да не е направила чисто физически някаква школа, всички говорят за школата на Нери Тързиева, което е да инвестираш в хората. Първият човек, който ме е изпратил на специализация и е стоял до мен, докато си пиша кандидатските документи. Тя искаше ние да знаем повече от нея. И това е изключителна щедрост на характера, за която аз винаги дълбоко ще съм и благодарна. Опитахме се да подредим, да нахвърлим имената на колегите от онова златно време, от онази битка с уморените думи, битка за това на екрана да няма говорещи глави, да говори човекът и новините през погледа на
хората, заради които те се случват. Ние ходихме на пресконференции, за да се информираме и за да търсим и предизвикваме новините, а не за да отразим пресконференцията. Пресконференцията беше забранена за не снимане. Не се снимаха пресконференции. Кадри от пресконференции бяха забранени. Да, се припомним сега. Да. Брифингите на Министерски съвет не се показваха. Да. На тях журналистите присъстваха и хукваха, за да уловят новината, за да я, за да я почувстват, да я почувстват, да, сред хората. Ето сега, например, както е за пенсиите, значи отиваш, не какво е казал министъра и как пенсиите ще бъдат повишени, а да отидеш при един пенсионер с минимална пенсия, след това при един със средна пенсия, за да разбереш какво става, как ще живеят тези хора. Ето това е разликата. Очакваше ни всеки ден да отидем поне с две идеи, които искаме да разработим. Нас ни караше да търсим, т.е. да развиваме тази социална чувствителност, човешка чувствителност, да сме сред хората, не да седим и само да четем вестниците. И както в момента знаем, много се прави копи-пейст и съм сигурна, че всички нейни ученици, аз не бих санела да ги избравям, защото има сигурно и хора извън журналистиката, които се смятат за нейни ученици, които са получили много важни човешки уроци. Смятам, че никога не си позволиха да предадат професията и че те са тази причина, поради която така има все още някакъв морал, има някои неща, които се отстояват и компромиси, които не се правят. Сигурно съм, че всеки неин ученик се чувства много, много дълбоко задължен морално към нея. Беше важно и онова, че тя никога, след като беше уволнена по един много недостоен начин от Българска национална телевизия, тя никога не обвини в предателство хората, които останахме. И хората, които продължаваха да остават дори до ден днешен. Повечето от нас се чували с нея съвсем скоро и знаят много добре, че тя следеше всичко, което се случва на екрана на Българската национална телевизия. Болеше я като за дете, много се тревожеше. За всеки един от нас. Да, успяваше винаги да намери начин да те поощри, дори само с сърчицето, което очакваш под поредния си пост в социалната мрежа. Възползвам се от това, което казваш, Драго, защото аз самата, казах ви преди малко, нямах честа да я познавам лично, но бяхме приятелки във Фейсбук. Преди години тя ми изпрати покана и за мен това беше събитие. Аз не можех да повярвам, че е някакъв фалшив профил. Всеки от нас има някакво изречение, което тя му е написала. Аз си помня и си пазя това, което тогава тя ми написа. И знаех, че тя също ме гледа и следи работата ми. Да, когато виждах под мой пост интервю, няма значение, сърчице от Нери Терзиева, за мен това беше оценката. Нямаше друга, просто в този един момент. И целият архив, който съм гледала с нея, да, Жени, наистина има школа от ученици, които не са дори преки такива, но когато си я гледал, ти си се учил от нея. И да, Кате, много е важно това, което тя е предала, да учиш младите колеги без суетата на професията, да предаваш занаята, да учиш на занаят. Нещо, което и ти правиш, между другото, толкова години. Но тя не го правеше дидактично, правеше го като наше вътрешно убеждение, но на мен ми се иска да излезем от новините и да кажем, че Нери беше създател на телевизионни канали, на предавания. Програмната схема на Ефир 2 беше изцяло от нея създадена. Тоест, тя работеше за даване на възможност на зрителя, отново на негово величество зрителя, на избор, да можеш да избираш различни телевизионни канали, което днес може би звучи много тривиално, но в онези години, 92-а, когато стартира телевизията Ефир 2, беше само една. Да, ти да направиш нов канал с съвсем различно звучене, с други новини, с други предавания, това беше наистина революция на българска територия, която, слава Богу, беше направена с световни стандарти в журналистиката. И как става това с талант, с визия, с екип? С екип става. Значи тя много държеше на екипността. Примерно. И умееше да създава, да, екип. Как умееше да създава? С обич, как го правеше? Спомнете си. Знаеш ли колко странно би изглеждало днес, в времето, в което живеем, да прегърнеш колегата си? Тя ни прегръщаше.
Всеки ден. Тя не подценяваше нито един от екипа, дори нас, тогава зайците на фона на остриета, като Катя, Мариета Фидосиева, като Таня Ваксберг, Диана Иванова. Това бяха наистина... Искаш да кажа, че сме по-възрастни. Не, искам да кажа, че бяхте остриета. Искам да кажа, че бяхте хора, от които ние, онези автори на последните минути в емисията, попивахме с възхищение професионализъм. Тя прегръщаше с еднаква обич всички. И другото, което искам да кажа, тя никога не ти казваше, ще питаш това или не дай да питаш това. Няма такова нещо, абсолютна свобода. Тя просто искаше въпросът да бъде точен, да засяга темата, по която се работи и оттам насетне нещата се подреждат. И кратък, да. Така? А не дър, да. В крайна сметка и това, което казва Драго и си дам, че сметка, че всъщност Нери просто обичаше хората. Тя беше ужасно, ужасно човеколюбив човек. Наистина като деца се отнасяше към нас и се интересуваше от личните неща. Тя самата имаше много проблеми. Пътуваше всеки ден до Пловдив, но намираше време да ни попита как сме. Да се интересува от нас, да ни помогне. След като цяла седмица е водила новини, тя ме... намери време да отида в Пловдив, да ми помогна аз да си напиша дипломната работа, да дискутираме, за да мога да тръгна в вярна посока. И сега си мисля, аз си видях и последните постове. Няма нито една дума за това, че тя е болна. Не съм разбрала от никъде, че тя има проблем. Последните постове са призиви да се помага на украинските бежанци. Поздрави към президента Стоянов, за когото последния тя работеше. Последния от 30 май, за Петър Стоянов и за неговата сенсенгрижа. Това, че аз цитат от него. Толкова ми е мъчно, че не знаех, че тя имала проблем. Може би можело да се обадя, да я чуя, но тя забравяше за себе си. Като последния разговор, който имах с нея, опитах се да й се обадя. Тя ме помоли да й пиша, защото не може да говори, защото е в болница. Аз много се притесних. Почнах да я питам какво мога да ти помогна. Разговора приключи на тема в болница съм и започна да обсъжда актуалната журналистическа обстановка, ако така мога да кажа. И така, сега си четох тази комуникация. Говорили сме си за работа, за професия, но не и за това дали на нея може, има нужда от помощ и какво мога да направя аз за нея. Никога не се оплакваше. Никога. Ако слагаше хаштагове, си изпомнил в социалната мрежа, беше журналистико мое, журналистика да. Мио. Журналистико Мио, да. Точно. Знаеш ли, вчера нашата колега Мария Василева написа нещо много силно, нещо, което трябва да повтаряме. За Нери не трябваше минута мълчание. Трябваше да вият сирените. И тя си избра този ден. Не трябва да мълчим, когато говорим за един воин на свободното слово. До последния си дъх Нери воюваше за свободата на словото. Новините, такива каквито ги виждаше тя, програмата, каквато я виждаше тя, станаха жертва на онази война, която политиците водят с журналистиката и с свободата на словото. Затова сирените трябва да звучат в ушите на всички. Дори в ушите на онези, които никога не са я познавали и не са се докосвали до нея. Нери беше воин на свободното слово. И факта, че вчера в социалните мрежи имаше такава вълна от скръб, съпричастност, любов към нея. Всеки си спомняше как е започнал, как тя е дошла, какво му е казала. Това показва, че ние, че личността има значение. Нали има една такава мисъл, че нали, личността няма значение. Не, има. Има огромно значение. И затова трябва да запазим спомена за нея и да не го губим просто. И стандартите, на които тя ни учеше, наистина трябва да ги спазваме. Защото те промениха журналистиката в един момент след 89-та година. 89? След 89-та. Да. Да. И в един момент обаче, поради много и различни политически, икономически и всякакви други причини и нарояването на толкова много медии, тези стандарти замряха някакси, спряха да се спазват. Не искам да звуча като възрастен критикар на днешната журналистическа среда, но на мен ми липсва през цялото това време нейното говорене за журналистика, за начина на правене на журналистика, за спазване на световните стандарти, за ролята на журналиста и за обръщането му към зрителя, а не към институциите.
Не можем да сме пиари на институциите непрекъснато. Не трябва. И затова ми липсваше нейното присъствие в медиите. Тя сама не искаше. Това е факт. Тя не искаше. Така е, защото аз самата, когато и правихме и филма за 50-та годишна на телевизията, си спомних преди години, тя тогава също не пожела да говори. Просто някакси прожекторите да не са насочени към нея. Дискретно остана. Тя говореше и говореше каквото, когато и на когото трябва. Но не и така, за да се възползват някаква популярност. Аз смятам, за 10 или 15 години не успях да взема нито едно интервю от нея, след като престана да се излучва Ефир 2 и след като тя беше изгонена от БНТ. Не можах само едно интервю, което тя постави условия да бъде в далечен план, в гръб едва ли не. Макар да беше лишена от суета. Когато многократно разговарях с нея по повод БНТ на 60, тя казваше, ти не разбираш, че аз не ти отказвам на теб. Да. Ти не разбираш, че аз не отказвам на телевизията. Говорете с умни, интелигентни хора, правете интересна програма за зрителите. Аз ще гледам и ще ви подкрепям и ще ти казвам какво трябва и какво не. Това е част от една също много висока моралност, защото когато си се дистанцирал по своя собствено желание, когато виждаш много неща, как се случват, трябва да кажеш някои болезнени истини, да нараниш някои хора. Тя не искаше да наранява хората, не искаше да посочва с пръст. Мисля, че и заради това точно е така отказвала, защото тя понесе много обиди. Тя си тръгна от телевизията без да иска да си тръгне, а защото беше изгонена и това трябва да се каже, от което и телевизията, и журналистиката изгубиха ужасно много. И остана като един страничен такъв наблюдател, който да ни помага, да помага на тези, с които имаше връзка и контакт. Подкрепа на това, което Жени казва. Вчера, когато гледах различни новини по различни медии, бяха взели едно интервю, което е от последната емисия на новините на Ефир 2. Тя не каза една лоша дума, само казваше, когато сте екип, когато можете и когато искате, хората ще ви видят и ще ви намерят и ще ви потърсят. И това го видях комплицирано в няколко новинарски емисии по всички канали. Много силни послания имаше във вчерашния ден. Това е било 98-ма година. Аз вече не си спомням кой от всички, наистина, защото бяха много хората, които писаха, казаха някакви важни неща за нея. Но всъщност уникалното е, че дори понякога да се е случило въпреки някое нареждане, въпреки някакво искане на директори и прочие, тя винаги намирала вратичката пак да стане както е искала, както е имала визията за това. Без да преклони глава. С характер и страшни борби, между другото, много от тях ни е спестявала. А сега, когато вече в по-зряла телевизионна възраст, разбирам колко много тя ни е спестявала и какви битки е водила на много високо ниво. Само и само да отстоява и да показва и да няма компромис с истината. Тъй като наистина много са нещата, няма да изчерпим, което имаме да кажем в този разговор. Ние ще го продължим само след малко. Предлагам сега нашите зрители да чуят какво има да каже за нея и Ралица Василева. Кои всъщност бяха най-важните съвети, които Нери Терзиева ви даде назад във времето? Това го свързвам с първия път, когато трябваше да вода обедните новини на живо. Бях репортер, не бях водила новини, много се вълнувах. Трябваше да си напиша реда на новините. По това време хората, икономиката беше в абсолютна криза, почти нямаше нищо в магазините. И основната тема беше от как хората ще се изхранват, къде ще намерят храна, как ще се справят с високите цени. Написах си реда на новините, по едно време се обажда по телефона Нери. Никой не беше карал да се обажда по телефона, да ме подкрепи, да ми каже как си, добре ли си. Тя ме наричаше Раленце, добре ли си? Какво? Аз казах, много съм притеснена, не знам. Дай вика да видя, кажи ми какъв ти е реда на новините. Измисля още по-интересен начин да ги направя. Казвам да изпрата репортер, който да отиде в магазините, да говори с хората,
да получим реакция от хората. И това бяха съвсем, това сега е нормално на журналистите да го правят, но това бяха съвсем нови неща, които тя непрекъснато даваше съвети как да направи. Аз се казах, много съм притеснена. Тя ми даде съвет, който абсолютно до ден днешен никога няма да забравя. Тя каза, като се появиш пред камерата, кажи на хората, че за първи път водиш новини и че може би ще направиш някои грешки, ако могат да ти простат. В момента, в който го казах това нещо, не направих нито една грешка. Успокоих се и нещата минаха много добре. Тя ми се обади след това да ме поздрави. И просто беше такъв човек, който се раздаваше, който мислеше за другите хора. Смятате ли, че това, което сте днес толкова далеч от България и успеха, който сте постигнали, в някаква степен може да се дължи и на примера, който Нери Терзиева ви е дала? Абсолютно. Абсолютно. Аз смятам, че мога да кажа, че никой не ми е повлиял толкова много и не ми е помогнал толкова много в началото на моята кариера и като репортер, и като водещ, колкото Нери Терзиева. Смятам, че това, което съм научил от нея, прилагах и в репортажите, които правих от България на английски език за CNN. И смятам, че точно тези неща, които бях научила, ми помогнаха да бъда забелязана от CNN и доведоха до това да бъда поканена да работя там за една година и тази година се превърна в 23. По време на тези 23 години винаги сме си поддържали връзка, винаги когато съм се връщала в България сме се виждали и винаги ми е давала кураж. Кога последно се чухте и какво ви сподели тя за състоянието на журналистиката в момента? Ние всъщност си пишехме си по месенджер. Не се бяхме виждали по време на пандемията и преди това. Но просто ни споделяхме неща не за журналистиката, просто по-лични неща. Нямаше как да се говори по месенджер за тези неща. Голяма загуба е това за всички нас, за журналистите, за България, но тя ще остане в историята като журналист, който положи основите на една свободна, модерна българска журналистика. Журналистика извън клишето и се надявахме този разговор да бъде точно такъв. Надявам се, че се получи точно такъв. Катя, последно изречение. Една идея предлагам на БНТ. Да направим документален филм за Нери. Приживе не можахме да го направим. Нека да го направим сега. Дължи ми го. И този филм би бил учебник за бъдещите студенти по журналистика. Също мисля, че БНТ е длъжна да направи награда на името на Нери Терзиева, награда за журналистика и тя би могла да се носи само от най-достойни. Благодаря ви много. Много точи, защото... Защото школата продължава. Тук. Тя остава тук. И точно продължава така. Да ни гледа. Сигурна съм. Тя беше постоянно зад нас да. На екрана. Затова сили да не се разплачем. Тя ни даде сили. Благодаря ви. Благодаря ви за това, че бяхте тук тази сутрин. Мисля, че трябваше и даже и повече. Много благодаря. Продължавам след секунди. И така, продължаваме с следващата тема в предаването, уважаеми зрители. Отиваме сега в един пореден протест, който ще случва, за съжаление, Добре, разбирам, че сега ще продължим с нещо друго. Всъщност, 10 000 жертви, сред тях и много деца, издръбнени градове с земята и последствия, които засягат целия свят. Вижте сега обобщението на 100 дни война между Русия и Украина. Реших да бъде проведена специална военна операция. Днес Русия започна инвазия в Украина. Путин започна война срещу Украина и срещу целия демократичен свят.
Тодни сирени, грохот на оръжие, танкови колони, смърт. Близо 14 милиона украинци напуснали родината и родните си места. В ранните часове на 24 февруари Русия нахлу в Украина, по суша, въздух и вода. Атаката беше не само срещу Донбас, част от който са самопровъзгласилите се проруски Луганска и Донецка народни републики, но и срещу цяла Украина. Военни колони тръгнаха към столицата Киев. Херсон беше първият и дълго време единственият град, превзет от руснаците. В началото на март започна обсадата на Мариупол, стратегическо пристанище на Азовско море. Битката за града беше наречена сърцето на войната. На 9 март при руска атака беше поразен родилният дом в града. Според Кремъл, сградата е използвана не само от редовната украинска армия, но и от полка Азов – военно формирование, което Москва определя като неонацистко. Нещо, което членовете му отричат – без ток, без вода и храна, без медикаменти. След няколко седмици от Мариупол, процъфтяващ град с около 400 000 души население преди войната, не е останало почти нищо. Голяма част от жителите на града успяват да се евакуират. В Азовстал, металургичният комбинат в града, се укриват няколко хиляди цивилни и военни и удържат руските атаки повече от 2 месеца. Последният защитник на Мариупол се предава на 20 май. Според анализатори, защитата на пристанищния град е променила хода на войната. Намеренията на руснаците за блицкриг в Украина не се осъществиха. Украинската армия, заедно с хиляди доброволци, включително и от чужбина, показаха изненадващи умения. Въпреки че в първите дни на войната, руснаците многократно превъзхождат украинците и като численост, и като въоръжение. Тежки логистични проблеми, неподготвени кадри, лоша стратегия попречиха на похода към Киев, на смятаната за една от най-силните армии. Украинците показаха завиден боен дух, дисциплина и готовност да защитават родината си. Цената на всичко. Милиони украинци, предимно жени и деца, избягаха от бомбите и потърсиха убежище в Полша, Словакия, Румъния, Молдова, България и цяла Европа. Не знам къде отивам. Бягам, защото искам детето ми да оцелее. Дойдоха руснаци, руски войници. Те убиват деца, взривяват училища, детски градини. Искам да живея в Украина, но не мога, защото те унищожават всичко. Реакциите в Русия. Първоначално руснаците по-скоро застанаха зад решението на Кремъл за нахлуването в Украина, дори и само от страх. В средата на март обаче, журналистката от Първи канал Марина Овсянникова прекъсна ефира на централната емисия с призив войната да спре и каза, че от екрана се води пропаганда. Заплашва затвор между 5 и 15 години. Междувременно Киев печелеше не само на бойното поле, но и на терена на дипломацията. Президентът Володимир Зеленски превърна среднощните си обръщения в традиция. Участва в заседанията на парламентите на стотици държави и организации. Среща се с президенти, премиери, военни министри. А Русия продължи да убеждава света, че извършва демилитаризация и денацификация на Украина, че я освобождава. Хиляди чужди компании прекратиха бизнеса си в страната. Европейския съюз, Съединените щати, Канада приеха санкции срещу Кремъл. На 1 април светът научи за Буча. В градчето на около 30 км от Киев са открити масови гробове и най-малко 1000 тела на цивилни граждани, сред тях и деца. Според украинските власти са убити от руски военни. Според Москва, кадрите от Буча са инсценировка и фалшива новина и поредният опит на колективния Запад да дискредитира Русия. А руските бомби и ракети продължават да падат в Украина. Надявам се, че жена ми е починала бързо. Надявам се, че сега е в рая и че всичко в живота й е прекрасно. На 44-тия ден от войната, при ракетна атака на гарата в Краматорск, са убити 57 души, над 100 са ранени. Според Киев, между 1000 и 4000 цивилни, главно жени и деца, са били на гарата в момента на нападението, за да се евакуират. Според Москва, ракетата е стреляна от украинска територия. На 54-тия ден от войната Русия обяви втора фаза. Изтегли се от околностите на Киев и централната част на Украина и заяви, че ще се концентрира върху освобождаването на Донбас. В отговор на поредните икономически санкции Русия обяви списък с неприятелски държави и заяви, че иска газът да й се плаща в рубли. Украина продължи да получава подкрепа под формата на оръжие и пари. Зад Киев застана съзвезди от популярни личности. Украина направи и първата стъпка към членство в Европейския съюз. Получи въпросника, който дава началото на процеса.
Готови сме да бъдем с вас денонощно и да ви подкрепим в попълването на този въпросник. Знаем много един за друг, защото сме работили заедно през последните години. Затова, скъпи Володимир, ви давам това. Икономическата хватка на Запада срещу Русия продължава да се затяга. Шестият пакет санкции на Европейския съюз срещу Кремъл вече е факт. Той включва ембарго за руския петрол. До края на тази година Европейския съюз ще купува 90% по-малко от руското черно злато. От SWIFT системата са изключени поредните големи банки. Въпреки всичко това, руската икономика държи стабилни показатели. А войната продължава. Русия напредва бавно, но сигурно и е все по-изолирана на международната сцена. Украина се опитва да защити територията си и настоява, че води битка за целия цивилизован свят. 100 дни след началото на войната, кога ще е краят, за сега не е ясно. Факти за 100 дни война, събрани от Теодора Гатева. За всичко това обаче стоят хиляди разбити човешки съдби. В следващият ни разговор ще се опитаме да обобщим и от българска гледна точка как изглежда всичко. Йордан Божилов, заместник министър на отбраната, е тук. Здравейте. Добро утро. Здравейте. Господин Божилов, казах човешката гледна точка на войната. От наша страна това означава украински бежанци. След всичко, което видяхме като кадри от последните дни, можем ли да кажем, че се справихме с тази криза? Аз вчера посетих един от буферните центрове в Сарафово. Това е база, почивна база на Министерството на отбраната. Първото нещо, което прави впечатление, когато човек влезе в района, е детски смях. Малки деца, 4-5 годишни, тичат, смеят се, веселят се. До тях са майките. Там усмивка вече няма. Има опашка от възрастни хора, които чакат да получат храна. Хора от Мариупол, от Киев, не знаят дали тяхните жилища са разрушени. И те са благодарни на България, че България ги е приела и им осигурила всичко. Храна, покрив, медицинско осигуряване, психологическа помощ. А последните събития как ги четат? От другата страна са българите, които помагат там. И това са хора, които денонощно стоят в тази база, разбирайки тежестта на ситуацията, за да регистрират, за да настанят тези хора. Там са хората, които помагат с хляб, вода. Там са хора, които помагат с психологическа помощ. Там са представители на Агенцията на бежанците, там са представители на Министерството на отбраната, там са представители на неправителствения сектор. И всички тези българи работят за това украинските бежанци да се чувстват добре. Значи ние видяхме тук последните дни истерии или, аз би го казал, опит да се насъди впечатление, че нищо не е направено, което не е така. И според мен това е част от хибридната война, част от тази пропаганда да се отдели основния въпрос и да се подмени с нещо друго. А основният въпрос е, че тези хора са тук. Те бягат от война, те бягат от агресия. Ето това е нещото, което естествено Русия иска да замете, да скрие, че всичко, което се случва на гърба на много държави и най-вече на гърба на невинни хора, това са военните агресивни действия. Извън политическото говорене, ние чухме украински граждани да казват, че нямат информация, че се страхуват, притесняват от това, което им се случва, че за децата им няма храна. Тоест критиките не идваха само от политици. Вижте, аз много дълго време съм в щаба. Трябва да ви кажа, че има големи бази с данни и за хотели, и за чужденци. Проблемът може би беше в това, че програмата свършваше на 31 май и се очакваха буквално десетки хора да излязат на улиците. Но на повечето хора бяха намерени своевременно места, където да отидат. На повечето хора им беше предложен вариант. Останаха най-уязвимите, които трябваше буквално да бъдат събрани на едно място, за да се интервюират, за да се разбере какви са им потребностите и къде могат да поемат. Така ще ви попитам. Ако можем да върнем времето назад, по същия начин ли бихте организирали всичко? Защото не беше ли ясно от самото начало, че когато изпратиш едни хора на Черноморието в 4-5 звездни хотели, трудно след това ще ги убедиш, че отиват на същото добро място? Хайде да кажа така. 2014-2015 година имахме голяма бежанска криза, големи бежански вълни. И от тогава никой не е направил един анализ. Как се справя една държава с това? Няма един план, който да показва
къде да се настанят, по какъв начин. Няма план как да се осигурят с храна и медикаменти. Ми оказва се, че никой не е сметнал за необходимо да обобщи този опит и да разработи едни процедури. А вие сега правите ли това? Да, това е една от задачите. Точно да се направи един анализ, за да може, когато имаме криза, от какъвто и да е характер, ние да действаме наистина ефективно. Добре. И между другото, не само по тази криза. Ние правим и различни други анализи. И последно искам да кажа, че всички средства, които се осигуряват, понеже това е също хибридна война, те са от европейски фондове. Нали? Има един наратив, че едва ли не българските граждани плащат за цялото това нещо. Да, те са от европейски фондове. На колко са получили и за какво са отишли тези средства? Те са за настаняване, те са за изхранване. Освоени ли са напълно? Постоянно постъпват. И отиват по предназначение. Абсолютно. Като казвате хибридна война, да го изчистим този въпрос, защото наистина се разпространява такива таблици, така да ги кажем, със средства. Добре, нека да поговорим вече за войната и от другата гледна точка. Продължават военните действия, а какво се случва с мирните преговори? Кога пак? Скоро? За съжаление, на този етап Русия като че ли не е склонна да започне мирни преговори. Имаше призиви от европейски държави, от Европейската комисия да се седне на масата, да се спре войната. За съжаление, това не става. Единственият начин конфликта да се реши бързо е Русия да спре агресията и да се изтегли от Украйна. И да се започнат преговори. В противен случай ние ще видим един много дълъг конфликт, който ще засяга не само Украйна, той ще засяга регионалната сигурност, той ще засяга европейския ред за сигурност, той ще засяга глобалната сигурност. Виждаме вече, започва криза с зърното в света. Това по всяка вероятност ще доведе до проблеми с изхранването на много граждани, много хора по целия свят. Това ще провокира по всяка вероятност глад, нови бежански вълни. Света вече е толкова свързан, че един проблем, в която и да е част на света, може да доведе до нови катаклизми. Как Русия обаче може да бъде принудена да спре всичко това? Санкциите вършат ли работа до момента? Или военно? Санкциите вършат, според мен, работа. Те нямат все още този ефект, който да принуди Русия, руското ръководство, защото това е война, която се води от руското правителство. Тя не се води от руските граждани. Санкциите, да, ще имат ефект. Икономически ефект ще дойде по-късно. Европейския съюз е единен в това. Европейския съюз заяви категорично, че санкциите ще бъдат дигнати само тогава, когато Русия спре военните действия си изтегли. Другото нещо, което ние се надяваме, че ще има така реакция от руския народ, и вече виждаме, за съжаление, репресивният апарат е толкова силен, че всеки, който си позволи да критикува войната, бива арестуван. И естествено, украинската армия, която успешно на този етап спира агресията, беше спряна първата вълна, която наподобяваше един блицкриг. Сега Русия се преустрои тактиката си и напредва в малки направления, бавно, постепенно напредва. Впрочем, ако трябва да концентрираме вниманието от това как изглежда войната през България, какво се случи с договорката да помагаме военно-технически на Украйна? В момента правим ли нещо по тази линия? Ремонтираме ли нещо? Имаме ясно решение на Народното събрание, което ни дава възможност да оказваме хуманитарна помощ, подкрепа на бежанците, но също така да оказваме помощ с ремонт на военна техника. Тук имаше и представители на украинското правителство и представители на украински фирми, така че ние се подготвяме да започнем ремонт на бронетанкова техника. Но все още такова нещо не се е случило. Да, върват технически разговори. Що се отнася до НАТО и разширяването на този военен съюз, и то по време на война? Казвам не заради нещо друго, защото и Финландия, и Швеция никой не очакваше, че или някога ще проявят такова желание, но това се случва. Защо, господин Божилов? Да, Финландия и Швеция, това са двете държави, които не са влизали в военни съюзи от десетилетия. Оценката на риск,
оценката на риска, както от политиците, така и от населението. Населението на двете страни, което винаги е било против участие в военни съюзи, сега подкрепя. Защото усещането, че Русия е непредвидим играч, че сигурността на Финландия и Швеция може да бъде застрашена, накара тези страни да предприемат една крачка, която наистина не е очаквала. Защото НАТО, това е отбранителен съюз и той гарантира отбраната и сигурността на всеки един свой член. Как действа НАТО сега? И тук въпросът винаги, когато говорим с България отново, е свързан с батальонната бойна група, с военните учения. Какво се случва в момента? В момента ние доизграждаме и усилваме тази бойна група, която е многонационална бойна група под НАТОвско командване. Една от така мощните силни държави в НАТО с голям отбранителен капацитет, Италия, ще бъде тъй наречената рамкова държава. Тя ще предостави и най-критичните военни способности, за да бъде това наистина една пълноценна група. Но ние за нашата отбрана, естествено, не разчитаме само на тази група. Ние разчитаме първо на цялата българска армия. Върват процеси на модернизация, може би не толкова бързо, колкото ни се иска. И естествено, ние разчитаме на колективната система за сигурност и отбрана. Но господин Божилов, като казвате модернизация, сега предстои актуализация на бюджета. В сектор отбрана, какви са плановете? Какво ще поискате, така да го кажа? Ние ще поискаме няколко неща. Първо, да се гарантира, че проектите за модернизация, които ще стартират или ще стартират, ще бъдат финансово осигурени, за да вървим напред с това. И другото много важно е да създадем допълнителни стимули, първо да запазим тези хора в армията, качествени, обучени, можещи да не напускат армията и да привличаме млади войници, млади офицери. Това е ключово. Ние имаме около 6000 почти вакантни длъжности. Ние трябва да увеличаваме броя на армията. За съжаление, конкуренцията е голяма. Бизнеса понякога дава и в почето си, може би, дава по-добри социални така стимули, нека да го нарека. Затова в тези две направления ще бъдат насочени и нашите предложения към финансите. Перо в бюджета заплати, така да разбирам. Покачване на заплатите и социалните придобивки. Не само. Социалния пакет, нека да го наречем. За колко пари говорим допълнителни средства в бюджета? Това в момента е процес на обсъждане. Не мога да го кажа в конкретни числа, но този процес върви. Нашата амбиция е наистина да стимулираме повече нашите военнослужащи и в същото време да оптимизираме някои структури, така че да е и по-ефективна системата за отбрана. Финално изречение. Кой пази българското небе сега? Българското небе се охранява от български пилоти в момента с МиГ-29. Усилената охрана идва от нашите съюзници. В момента сега имаме американски самолети с американски пилоти. Надявам се в бъдеще да продължи тази добра координация и комуникация и с други наши съюзници. Ще купуваме ли самолети на лизинг? Това е интересен въпрос. Водят се първо преговори да се удължи максимално летателната способност на МиГ-29, защото с тези самолети нашите летци са най-добре запознати, имаме подготвени техници. Евентуално може да се мисли, ако имаме сериозен период, в който МиГ-29 няма да може да лети, а пък новите F-16 няма да са тук, но има решение и за това. Благодаря ви много за този разговор. Към Симеон сега. Уважаеми зрители, рязко променяме темата, тъй като днес надзирателите в затворите в страната за пореден път излизат на протест. Какви са техните искания, ще разберем сега. Първо от Варна включваме Даниела Цекова. Здравей, Даниела, и добро утро. Добро утро, колеги от Варна. Точно така, пореден протест. Предния път бяхме тук на 17 феврари. Това, което можем да кажем, например, че в Варненския затвор тук един надзирател отговаря средно за 50 до 70 лишения от свобода. Още има проблеми. Какви са сега, ще разберем от Венелин Енчев, който е секретар на синдиката. Здравейте, много са проблемите. Избройте сега това, което не се промени от септември, от феврари до днес. Общо взето нищо не се е променило. В основата на проблемите стои недостойното заплащане на служителите в сектор сигурност. Голямото текучество на служители и напрежението, нали, покрай това текучество, то
въз основа на напрежението, което се поражда в състава. Много колеги има, които живеят извън на града, пътуват доста често, почивки няма, отпуски няма. Като казвате, колеги, които пътуват до тук, заплаща ли им се пътя до тук? Може би има доста километри, които преминават до работното място. Има, да. Пътя не им се заплаща, това е на лични разноски. Кажете ни сега какво ще предприемете днес. Сте поканени на среща, може би господин Арнаудов докаже в Министерството. Ще отидете ли на тази среща? Ние няма да отиваме на среща в Министерството. Отказваме, защото не може срещата да бъде насрочена в последния момент и точно за деня на протеста, който сме обявили. Господин Енчев, кажете ни всъщност защо след като има голямо текучество минават месеци докато бъде назначен нов надзирател? Ами, защото самата процедура е доста тромава. Нали, трябва да се вземе в предвид и точно този фактор. Да се забързат процедурите с назначаване на колеги, да се разшири щата в всеки един филиал или затвор в България, защото наистина просто персонала е недостатъчен. Благодаря ви. Това, което можем да кажем още, че днес в 18.30 пред пожарната във Варна ще има съвместен протест, както на надзирателите, така и на пожарникарите и на служителите от МВР. Благодаря ти, Даниела. И сега отиваме към Сливенския затвор. Пред него е Румяна Стефанова. Добро утро и здравей, Румяна. Добро утро. Наистина намираме се пред Сливенския затвор. Може би виждате зад мен колко много хора са се събрали, за да отстояват своите искания, които всъщност не са никак нови. От февруари, та дори и от преди това. Бързам да предоставя възможността на Цветан Михайлов, секретар на управителния съвет на Синдиката на служителите в затворите в България. Чухме от колегите ви от Варна, че има сериозно текучество, няма достатъчно средства. Какво още включват вашите искания? Нашите искания, както казахте, не са от днес. Те са поставени много назад в времето. Включват основно отсъствието на политика по доходите, така която да бъде адекватна, предвидима и да дава сигурност на служителите в сектор сигурност. Отсъства политика по отношение на проблемите с прането с корупцията, с агресията, с управлението на работната сила, порочните обществени поръчки, поне до толкова, доколкото нашето разбиране е различно от това, което се случва, и все въпроси в този контекст, които бързам да кажа, че с оглед на необходимостта от реформиране и заявената позиция на министъра на правосъдието, че реформата на пенитенциарната система е неразделна част от реформата за съдебната власт, изисква ежедневни усилия и финансиране. Очакваме днес по-късно в 16 часа на среща, която ни предстои в Министерството на правосъдието, тези думи да бъдат облечени в съдържание. В същото време настояваме Министерски съвет и партиите от управляващата коалиция да заявят своята позиция по отношение на исканията на Синдикат на служителите в затворите в България и Синдикалната федерация на служителите в МВР. Точно сега ще се обърна и към Николай Стоев, който е представител на Синдикалната федерация на служителите в МВР. Защо сте тук? Вашите искания какви са или те се първи покриват? Те се препокриват с колегите от Синдиката на служителите в затворите в България. Вижте, една от основните функции на МВР е предоставянето на услугата сигурност. Ние, работещи в МВР, не сме доволни от качеството на тази услуга. Това следствие на нашето мнение е, че МВР е една нереформирана структура, тромава, която има нужда от реформа, но има нужда от цялостна реформа, като при това се направят пълни задълбочени анализи на реформата, при тя да бъде реформирана на парче, както вече наблюдаваме, може би повече от 13 години. Благодаря ви. Само едно изречение и от Росен Георгиев, представител на пожарната. Вашите искания препокриват ли се и какво е най-проблемно при вас? Напълно се препокриват нашите искания с колегите. Единственото, което е, че при нас се чува за една реформа, която да се извади пожарната от МВР, без ясен анализ, без ясно виждане, без ясни гаранции, и това притеснява колегите, които без това работят доста стресова и напрегната работа, и да се притесняваш за бъдещето на твоята професия и на семейството също е доста голям проблем. Ако днес, след като премине срещата в Министерството на правосъдието, няма реакция, то със сигурност протестите ще продължат. Благодарим ти, Румян, да се надяваме, че техните искания ще бъдат изпълнени, тъй като знаем, трудът им не е никак лек. Точно така.
Благодаря ви, че бяхме в изминалите 3 часа заедно, уважаеми зрители. Ще се видим отново в понеделник. Спокойни почивни дни, уважаеми зрители.